Катрин Байби, серия булки от седмицата. Книга 6. Суматоха в рая. Първа глава. Ако някога реша да се откажа от сватовническия бизнес, ще обмисля дали да не стана организатор на сватби. Мек Розентал вдигна чашата си и се усмихна на минаващата булка. Ако ти беше организирала това малко парти, нямаше сега да стоиш до мен и да си пиваш шампанско. Елиза Билингс първата дама на щата Калифорния, отпусна ръка върху бременния си в шестия месец корем. Тя носеше бременността си с грацията и елегантността на жена, подобаващи на титлата й. Черната и лъскава коса се спускаше по гърба в тъмен контраст с късо подстриганата руса коса на мек и кехлибарените й очи. Щеше да търчиш след Шанан и да й напомняш да среже тортата и да хвърли букета. Шанан Рединг, сега Шанън Уентуарт, беше днешната булка. Омъжваше се за Пол Уентуарт, кандидат за губернаторския пост от Републиканската партия. Съпругът на Елиза, Картер Билингс, освобождаваше въпросния пост след малко повече от година и половина. Пол и Шанан Уентуарт бяха сключили брачно споразумение, което да трае две години или по-малко, ако Пол не спечели вота. Избирателите искаха политиците си женени и стабилни. Тъй като Пол беше вече готов да се кандидатира за длъжността, но не беше женен, той на е Алианс да му намери подходяща булка. С малко късмет, след като Пол прекараше 4 години в кабинета, калифорнийците щяха да повярват в способността му да ръководи губернаторския офис като разведен мъж. Елиза беше права. Мек по-скоро би уреждала временни бракове, като този на Шанан и Пол, отколкото да избират цветове и места за сватби. Работата й беше много по-лесна и по-доходна. Пол идваше от фамилии с дълга политическа история. Той имаше пари, влияние и чар. За жалост, вкусът му за жени често го поставеше на първата страница на таблоидите вместо на Wall Street Journal. Шанан също идваше от семейства на адвокати и политици. За ужас на фамилията, правото не беше нещо, което поиска да учи. Фотографията беше нейната страст. Снимките обаче не плащаха сметки и семейството и не желаеше да й създаде доверителен фонд, щом тя пропиляваше живота си, штракайки с фотоапарата. Шанан беше с точния клиентски профил, който агенция Алианс обичаше да наема. Интелигентна, красива, с с която човек се ражда и решена да живее според собствените си правила. Предбрачен договор заедно с частен договор, за който знаеха само адвокатите на Алианс и Пол, свърза щастливата двойка много преди деня на сватбата. Пол щеше да обяви Шанан за своя съпруга, да удовлетворява всички нейни нужди по време на техния брак и когато се разделяха след две години, Шанан щеше да има 6 милиона долара в банковата си сметка. И нямаше да се нуждае от доверителния фонд на семейството си. Мек се дръпна настрани, когато Картер изникна до съпругата си и плъзна ръка около кръста й. Най-красивата жена тук, каза той достатъчно силно, за да чуе Мек. Елиза се притисна по-плътно до съпруга си и страните й се изчервиха. Човек би си помислил, че след 6 години брак и бебе на път една жена не би се изчервила на комплимент от съпруга си, но явно Мек грешеше звукът от нечия звънливо почукване по стените на чаша изпълни залата. Вниманието на гостите се насочи към двойката, която трябваше да се целува всеки път, когато някой започваше да звъни. Мек наблюдаваше с интерес как Пол остави чашата си и се пресегна към булката си. С изключение на нея и семейство Билингс, всички тук си мислеха, че младоженците са се оженили по любов. Целувката в църквата беше кратка. Приятна, но кратка. Каква щеше да е сега? Пол издърпа чашата от ръката на Шанан и се усмихна палаво, преди да сведе устни към нейните. Мек започна да брои. Една секунда, две секунди, три. Дланта на Шанан стисна ревера му. Четири секунди. Интересно, прошепна Елиза, когато устните им се разделиха след шестата секунда. Шанан беше порозовяла, а Пол се отдръпна и я гледаше с пламнал поглед. Мек се наведе към Картер. Може би трябва да напомниш правилата на приятеля си. Картер поклати глава и вдигна ръце. Не е моя работа. Правилата бяха прости. Алианс уреждаше бракове, не секс. Ако временният договор доведеше до истински или дори до времени чувства, Алианс не се занимаваше с попечителство над деца. Точка. Както Саманта или Сам, както я е наричаха приятелите и собственичката на Алианс, го беше заковала ако двойката решеше да заживее брачен живот след времето, за което се сключваше договорът, те трябваше да се наслаждават на щастието си и да кръстят първото си дете на нея. Или в този случай на Мек, тъй като тя беше уредила брака. Картер дръпна Елиза на дансинга и Мек си проправи път към булката. Тя знаеше, че с напредването на вечерта времето им в същата стая щеше да бъде ограничено. Това изглеждаше много. Прошепна Мек, след като дръпна Шанан далеч от наострените уши. Шанан си повя с ръка. Усмивката, която грееше цял ден на лицето й, не угасна. Бил е актьор преди да стане политик. мекия потупа по рамото. Не го забравяй. Не е нужно да ми го казваш. Всеки от нас очаква определени неща. На медения ни месец ще е по-лесно. Къде отивате? Има един частен курорт в Кис. Много луксозен. Много знаменитости и хора, които искат личния им живот да си остане личен, избират дестинацията като бягство. Сигурността е на ниво и всички клиенти са предварително проверени. Предварително проверени за какво и кой би платил, за да отиде на почивка, където биха му проверявали цялата биография. За контакти с репортери, които биха могли да изнесат информация кой е там и с кого, такива неща ще разполагаме със самостоятелно бунгало с две спални на плажа. Много тайно. Няма да има представители на пресата, за да хванат, каквото и да било. Интересно, защо не съм чувала за това място? Това изглеждаше като идеалния вариант за подсигуряване на вакансия за настоящите и клиенти без зорките очи на пресата. Не знам, звучи като нещо, което се подразбира от само себе си във вашата работа, каза Шанан. Подразбирало се, така ли? Алианс се нуждаеше от места като това по цялото земно кълбо. След миг Пол се озова до дамите. Вратовръзката му висеше над яката, а непринудената му усмивка и чарът, който завърташе главите на много жени, се насочиха към Шанан. Помислих, че вече си ме изоставила. Шанан завъртя очи и не трепна, когато той сложи ръка на гърба й. Пол погледна мек и намигна. Той се засмя, когато тя присви очи и се намръщи имат нужда от нас за разрязването на тортата», каза той на временната си булка. «Дръж се прилично», той намигна втори път. Мек знаеше, че думата «прилично» не беше в речника на Пол Уентуарт. Сапоред Дия, море, вила и апартаменти беше много повече от хотел. Беше остров. Частен остров, притиснат между два от по-големите рифове. Стигането до там изискваше частен самолет или чартер извън континента. Хеликоптерите бяха любимият вид транспорт на тези, които искаха да се пекат на Карибското слънце без проблясването на камерите на папараците. От снимките, които Шана ни беше изпратила след като с пъл се върнаха от курорта, Мекси постави за цел да уреди екскурзия до Сапоре Диаморе. Тя осигури финансите за посещение на острова чрез агенцията, а след това и частния самолет на Сами Блейк, за да я откара до там. Сега единственото, от което се нуждаеше, беше мъж, който да мине за нейно гадже. Гаджето беше най-важното. Докато не си спомни, че Майкъл Улф, холивудската филмова звезда, е брат на най-добрата и приятелка Джуди. Всяка необвързана в уста го преследваше. Проблемът беше, че той не играеше в същия този отбор, факт, който Мек беше осъзнала след присъединяването си към Альянс. Шокът за Мек бе дошъл, след като приятелката и Джуди се омъжи за любовта на живота си Рик Еванс. Мек и Джуди бяха учили заедно в колежа, след което се преместиха заедно в Южна Калифорния. Двете бяха потърсили различни посоки на професионална реализация. Джуди сякаш бе предопределена да се издигне като архитект, докато Мек нямаше представа какво да прави с дипломата си по бизнес. Късметът и случайността я събраха с Аманта Харисън и Алианс. Да сватосва хора от елита не беше нещо, за което Мек мислеше, че е учила. Въпреки това, работата й пасна идеално. Добре де, може би не чак толкова идеално. Когато си израснал с много малко, е трудно да се слееш с богатите и известните. Но през последните няколко години тя успяваше да прави точно това. Беше намерила шепа клиенти, платежоспособни мъже и желаещи жени за попълване на клиентската база на Алианс. След като Мек се доказа пред сам, тя научи тайните на Алианс. Откри, че Майкъл се е оженил за жена чрез Алианс просто за да отблъсне интереса на всички медии и жълтата преса към личния си живот. Кариерата на Майкъл беше доходоносна, 30-40 милиона за филм, а Холивуд харесваше хетеросексуални. Майкъл беше разкрил пред някои от членовете на семейството си и пред Алианс своята сексуалност. Родителите му и светът нямаха представа. Според нея Майкъл би пазил личните си желания скрити за години напред така че когато го попита дали иска да участва в играта на котка и мишка на рифовете, той прегърна идеята с радост. А след като го осведоми, че в курорта няма папараци и че отиват там на разузнавателна мисия, за да проверят дали наистина мястото пази тайни, той беше още по-заинтригуван. Само, че имаше един малък проблем. Мек не беше минала биографичната проверка на Сапоре. Или поне тя така разбра писмото, получено от офиса на Валентино Масини. Валентино беше проявил известна дързост. Мадам, приехме молбата на Майкъл Улф, но все още не сме осигурили пълномощията на Маргарет Розентал. Въпреки, че уважаваме препоръките от последните 18 месеца, сме загрижени за предишния период. Моля, приемете нашите извинения, докато правим по-нататъчните си проучвания. Моля ви да разберете, че всеки гост в Сапоре Дия Море е високо уважаван и неговата приватност е от изключителна важност, както и вашата, ако се присъедините към нас. Ще имате отговор на запитването си в рамките на близките седмици. Искрено ваш, Валентино Масини. Мек разпознаваше формален отговор, когато го видеше. Попълнете това тук, пропуснете онова там. В крайна сметка, преди Алианс, Мег беше никой. Всъщност, тя все още беше никой. Просто познаваше някои много богати и влиятелни хора. Произодът и бе от никоята страна на живота. Писма като това събуждаха най-дълбоката и несигурност. Тя стоеше до елита, носеше дрехи от същите бутици, както и те, пътуваше в същите самолети като тях, за Бога, но не беше една от тях. Все още, отхвърлянето я разяждаше отвътре и караше кожата й да настръхва. Как смееше Валентино да я отхвърля? Валентино, що за име беше това? Измислено, реши тя. Име е създадено от амбиция, не дадено от майка му. Освен това, сигурно секретарката му беше написала писмото. Валентино вероятно беше оплешивяващ старец, който седеше в мухлясала тухлена сграда в Италия, пропит от слънцето с мускус, който би задушил всеки, застанал до него. Ако се присъединя към вас задник със задник, промърмори мек, докато отговаряше на имейла. Уважаеми господин Масини, въпреки че напълно разбирам загрижеността ви и уважавам нуждата ви от поверителност, ще видите от моите препоръки и от тези на спътника ми, че сигурността и поверителността са също толкова важни за мен, колкото и за вас. Дори и повече. Презирам споменаването на имена, но ми се струва необходимо, за да ви насърча да ускорите нашата резервация. Бих ви предложила да се обадите в имението на губернатора, но персоналът там никога не би ви свързал. Прилагам личния номер на Елиза и Картер. Сигурна съм, че разбирате необходимостта от запазването в тайна на личния им номер. Очаквам да се чуем скоро. Искрено ваша мис Розентал. Задник промърмори отново мек под нос, преди да се обади на Елиза. След като приключи разговора с Елиза, тя изключи компютъра и влезе в кухнята. Шевката и първа дама някога бе заемала градската къща в Тарзана. Изглеждаше, че Алианс имаше стабилен дом, но този за ежедневното управление на бизнеса се променеше на всеки няколко години. По-рано на Меки беше казано, че тези, които спели в главната спалня на къщата, си намирали съпруг в рамките на няколко кратки години. Доказателство бяха клетвите, разменени от служителите на агенцията през годините. Излишно беше да се споменава, че Мек не спеше в главната спалня тя винаги се беше чувствала привлечена от мъже, които не можеха да я осигурят сигурност. Нито емоционална, нито финансова. Мисълта за брак и вечна любов я караше да се изприщва. Тя нямаше намерение да си търси половинка, да живее там, където работи. Обаче имаше смисъл. Когато за първи път започна при сам, си помисли, че може би също би могла да опита тази работа с временния съпруг. Какво грешно имаше в това да си намери временен съпруг, който да й плати в края на годината? След това осъзна, че може да спечели сериозни пари, като урежда въпросните бракове и да си живее живота, както намери за добре. Наречете го суеверие. Или може би това бяха вношенията на нейните родители, проникнали дълбоко в съзнанието ѝ но Мек не спеше в главната спалня от страх, че стаята е прокълната. Тя събираше парите, които печелеше, пътува няколко пъти, за да види родителите си, изплати студентския си заем, заем, който мислеше, че никога няма да е в състояние да върне. Винаги беше смятала, че този заем ще бъде част от ежедневието й, нещо от бъдещето. Че кой в наши дни връща студентския си заем? За момента Мек изкарваше прилични пари и живееше почти свободно. Пътуванията до места като Сапореди Аморе бяха за сметка на Алианс, а Алианс имаше дълбоки джобове. В края на деня обаче, когато Мек захвърляше дизайнерските си токчета и се измъкнеше от вечерната рокля, тя сядаше по анцук с голяма купа пуканки и гледаше най-новия екшън по телевизията. Имаше вечери, които прекарваше с приятели на билярд, или в нейния случай, гледайки как те играят билярд, или понякога караоке нощ, когато можеше да помечтае. Тази вечер беше обречена на пуканките. Караокето не влизаше в сметките без най-добрата и приятелка, а другите, които познаваше, бяха или омъжени, или заети. Така че, пуканки, като извади бира от хладилника, мек отиде до пяното, купено от първата и заплата. То стоеше във всекидневната и вършеше нещо повече от това, да слага върху него снимките на семейството си. След като изтръгна няколко звука, Мек се хвана, че свири класика. Само, че думите, които използва за Мой смешен Валентин, не бяха от оригиналния текст. Не. Нейният смешен Валентин имаше няколко избрани имена и описания, които отговаряха на настроението й. Валентино беше задник. И не всеки ден беше Свети Валентин. Втора глава. Не мога да повярвам, че се преструваш, че излизаш с брат ми, само за да провериш един хотел. Джуди, най-добрата приятелка на Мек, се хвърли на леглото и се подпря на ръката си. Мек сновеше насам, натам и стаята и си опаковаше багажа. Какъв по-добър начин да определиш дали този курорт е всичко това, което брошурата казва, че е от този да накараш господин известен да се разходи из него. Ако спазва такава поверителност и толкова държи частният живот на гостите да си остане частен, никой няма да разбере, че брат ти действително е там. Той няма да попадне в таблоид, и никой няма да си помисли, че се срещам с него. Е, с изключение на онези, които са в същия хотел. Защо да се притеснявам тогава? Може да вземете и мен. Джуди се охили и изпърха няколко пъти смигли. Никой от нас не е известна. Никой няма да тръгне да търси красива блондинка. Меко прави късата си коса и намигна. И нейната приятелка, майкъл, от друга страна. Джуди поклати глава и се засмя. Знам, знам. Не можем да отидем на обяд. Без да ни дебне камера, колко време ще останете? Седмица. Защо толкова много? Изглежда ми прекалено дълго за разузнавателна мисия. Мек завъртя очи. Разузнавателна мисия. Започваш да ми звучиш като Рик. Съпругът на Джуди беше морски пехотинец. Е, добре де бивш, пенсиониран, или както там му казваха. Постоянно използваше изрази като разузнавателна мисия. Не е ли точно това? Мекна тъпка в страничните джобове на куфара си няколко чифта бански. Предложих 4 дни Майкъл поиска седмица. Разбраха се с Саманта. Коя сама ще да кажа, не. Джуди стана от леглото и отиде до гардероба. Трябват ти още летни рокли. Ще бъде горещо и влажно. Израснала в щата Вашингтон, където мъх расте от всички страни на камъка, да има един чифт сандали за лятото според нея, беше напълно достатъчно. Да свиква с жаркото калифорнийско слънце беше приятно, но Мек още не беше толкова пристрастена към летните рокли, колкото Джуди. С Майкъл ще пазаруваме по време на престоя в Далас. Ако не намерим всичко, което ми трябва, тогава ще накарам Майкъл да ме заведе до Киоест. Това няма ли да компрометира уединението ви? Мек раздвижи вежди, старайки се да изиграе лукаво коварство. Ще го компрометира но ще ми е интересно да видя как курортът ще се справи с зепачите, плаващи с лодки по кис, за да зърнат Майкъл. Ако успеят да задържат камерите надалеч, тогава може би ще съм намерила правилното място, което да препоръчваме на нашите клиенти за медения месец. Какво ви пречи да изпращате снимки или да се свържете с социалните медии? Длъжен си да предадеш мобилния си телефон, когато пристигнеш там. Ако искаш да се обадиш, има телефон в стаята ти в курорта не си напълно изключен от света, а толкова близо, колкото можеш да бъдеш и въпреки това да живееш в този век. Без мобилни телефони, това е лудост. Така е, ще трябва да наемете нещо и да отидете до Кио-Ест. Аз мисля, че ще се побъркате на частен остров, без интернет. Мек пъхна няколко чифта, къси панталонки до банските си. Липсата на интернет не ми е грижа. Но това, че цяла седмица ще общувам с предвзети и скучни хора е ужасно. Откъде знаеш, че са предвзети? Щом се крият? Или ще се затворят в бунгалата си и ще чукат някого, когато не трябва, или ще се разхождат звирнати брадички, парадирайки с богатството и славата си. Мястото е безумно скъпо. Не всички, които имат пари, са надменни. Срещали ли сме някой от съседите на Майкъл, докато живяхме в къщата му? Джуди сбърчи нос. Именно. Двете бяха прекарали в имението в Беверли Хилс 8 месеца когато се преместиха в щата. Мек си спомняше, че е разговаряла с найетите помощници в съседните къщи, но не и с собствениците. Разбира се, мнозина от тях бяха като Майкъл, не си бяха в къщи много често. Майкъл знае как да купонясва, не знае как да се скрие и да остане на заден план. Сигурна съм, че ви предстои доста вълнуваща седмица. Мек свираме не. Не отиваше там, за да прекара най-хубавата си вакансия. Планираше да открие недостатъците на курорта. След като бе чакала почти два месеца за одобрение от Валентино Масини, мъжът и хотелът му заслужаваха да бъдат изследвани под микроскоп. И тя планираше да направи точно това. Вал Масини потупа под лънта си последния имейл, който бе получил от Мек Розентал, преди да си погледне часовника. Той не винаги посрещаше гостите си на пистата, но за мис Розентал и господин Улф бе направил изключение. Лично беше телефонирал на първата дама на Калифорния, почти очаквайки някой измамник да отговори на обаждането му. Беше сгрешил. Всъщност Елиза Билингс не само му каза, че Маргарет Розентал беше всичко нова, за което се представеше, Но ако Валентино Масинит знаел, кое е добро за него, щял да се държи възможно най-добре по време на престои. Единствено мис Розентал имала силата да му осигури клиентска база, която щяла да се окаже доходоносна за години напред. Тъй като от уста на уста беше начинът по който се рекламираше Сапоре Дия Море, той наистина имаше нужда от гласове, които да възхваляват мястото. Дори този глас да принадлежеше на заедливката, която му изпращаше язвителни имейли. Габи, Вал почука на вратата на апартамента на сестра си. Само минутка. Не минаха и две секунди, и той почука отново. Ще провериш грима си в колата, Габи. Не можем да закъснеем. Тък му се канеше да почука за трети път, когато вратата се отвори. Просто трябваше да си взема чантата. Преди Габи да успее да се обърне, Вал я хвана за ръката и я дръпна. Няма нужда от чанта. Вал, самолетът ще кацне след 10 минути. Няма време. Габриела изду долната си усна. Красотата на сестра му би накарала Мона Лиза да се разплаче от завист буйна черна коса, тъмни зорки очи и маслинена кожа, която много жени цял живот се опитваха да постигнат. Габия имаше порождение. И двамата я имаха, впрочем. Не разбирам защо толкова бързаш. Имал си и други по-важни гости на острова. Майкъл Улф е единствен по рода си. Папараците ще преровят всяко кътче, ако надушат, че е тук. Гостите ти никога не казват на медиите къде са на почивка. И все пак пресата винаги ги търси понякога ги намираше. Но не и на Сапоре. Те седнаха в една от откритите колички за голф на вилата и шофьорът излетя в следващия миг. Сапоре Дия Море беше гордостта на вал. Той беше взел обикновен остров, на който да избягаш от суетата на света. И за пет години го беше превърнал в един от най-ексклюзивните курорти в света. Проверяването на всички негови клиенти, за да гарантира поверителността им, беше от върховна важност. Някои клиенти, като тези, които пристигаха днес, не бяха в топ списъка му с желани гости, но той бе заинтригуван от опорството на Маргарет и завуалираните и словесни атаки. Прехвърли ги през ума си и се подготви да я отхвърли, но все пак не можа. И тъй като нямаше друг избор, освен да приеме нейното присъствие, беше решен да научи колкото се може повече за нея и да реши за себе си, дали тя представлява някакъв риск? Да пази самообладание, ако на живо тя се окажеше такава като фимелите си, щеше да е истинско изпитание. Заради вятъра, който духаше от морето и скоростта, с която шофьорът се носеше по тесния път, косата на Габи се развяваше във всички възможни посоки. Не знам защо се занимавам с друго, вместо да вържа косата си. Каза тя. Дълга каскада от дървета обрамчваше пътя, отваряйки се към малка писта където кацаха само частни самолети и понякога хеликоптери. Ти да не се наконтиш, това чудо е възможно само, ако на хоризонта се задава нещо фатално. Габи изцъка с език, не драматизира и вал. Той повдигна единия край на устните си и погледна небето. Частният самолет с гостите му кацна на острова с бърз заход. Пистата беше къса и не даваше много време на пилота да приземи самолета. Колесникът удари асфалта и двигателите изпищяха, когато пилотът превключи на обратна тяга. Габи приглади косата си назад, след като количката за голф спря. Вал предложи ръка на сестра си и я поведе към самолета, докато машината спря на място и един служител обезопаси колелата. Останалите от персонала се втурнаха да помогнат на екипажа, отваряйки люка и спускайки стълбичката. Вал вдигна брадичка. Сестра му сложи ръка върху неговата. Те са просто хора, напомни му тя. Но когато погледът му падна върху обутите с високи токчета крака на пасажерката и бавно се плъзна нагоре, той знаеше, че тази жена е много повече от просто някоя. Роклята и червена на бели точки, скройка от 20-те, беше всичко друго, само не и обикновена. Той преглътна с усилие. Реши, че вталената рокля не е просто лятна рокля. Това беше нещо, което принадлежеше на холивудските кралици от миналото. Хареса му. От добре оформените колене. От кога забелязваше формата на женските колене. До тънкото коланче на кръста й. Кройката подчертаваше гърдите и щастливи, здрави образци, приливащи над деколтето достатъчно, за да умаят хетеросексуален мъж. Когато най-накрая погледна лицето й, забеляза, че косата й е поддържана в стил, съответстващ на 20-те, Седри кадрици и много лак за коса. Устните й бяха рубинено червени. Слънчеви очила скриваха цвета на очите й. Хареса му цялата опаковка. Боже, защо трябваше да е толкова секси, когато наистина му се искаше да е интернет трол, който да го отблъсква. Тялото му реагира, макар главата му да казваше да млъкне. Едва след това погледът му се плъзна в страни от нея, към мъжа, който постави ръка на кръста й и й помогна да слезе по стълбичката. Филмовата звезда носеше дрехи в същия стил, като приятелката си, слънчевите му очила бяха също толкова големи. Но не можеше да скрие кой е. Вал фокусира мислите си и направи няколко крачки към новопристигналата група. Първо вдигна ръка към Маргарет. Синьорина, добре дошли на моя остров. Тя протегна ръка инстинктивно, но се поколеба, когато Вал я вдигна към устните си за целувка. Господин Масини вкусът на името му върху устните и го накара да задържи ръката и прекалено дълго. «Имам чувството, че ви познавам», – произнесе тя. Не можеше да види очите й, което засили раздразнението му. По тази причина нямаше как да каже дали коментарът и е продължение на атаките от имейлите или просто констатация на факт. Надявам се, че това е нещо хубаво. Тя не каза нищо, само се усмихна. Атаки. Майкъл, господин Масини. Маргарет ги представи така, сякаш това беше нейна работа и той най-накрая пусна ръката й. Господин Улф не се нуждае от представене. Майкъл Улф погледна отвъд него към сестра му. «Коя е тази звезда? Много сте мил!» Каза Габи със сияеща усмивка. «Сеньора Розентал, сеньор Улф, сестра ми Габриела. Можем да направим всичко по време на престоя ви. Трябва само да попитате». Маргарет въздъхна. «Семейна фирма ли е Сапоре Диаморе?» Съвсем не. Това е идея на брат ми. Аз съм просто фасада. Кара! Нежността не можеше да се сбърка. Скъпа, ит, бележка на преводача и все пак усмивката на Маргарет разцъфна. Какъв цвят бяха очите и запита се той. Синьо-зелени, смес от двете, снимките, които беше видял, не й отдаваха заслуженото. Сестра ми прекарва голяма част от времето си на острова. Загубен съм без нея. Въпреки че искаше изявлението му да остане на повърхността, той го усещаше до мозъка на костите си. Ах, зад всеки успял мъж стои една жена, нали така, Габриела? Чарат на Майкъл разсея неловката ситуация. Мисля, че ви харесвам, господин Улф. Майкъл Улф се усмихна и застана по-близо до Маргарет. Тя се поколеба, но също се отмести към спътника си. Ще ви откараме до вилата. Използваме електрокари на острова. Багажът ви ще ни последва. Тогава тя наклони слънчевите си очила, за да огледа добре електромобилчето, след това ги върна на носа си. Той се усмихна, виждайки очите й за първи път. Колко зелено от ваша страна, господин Масини. Кратката й бележка прозвуча като срязване и му напомни за нейните имейли. Забравил очите й, той преглътна желанието си да й се сопне и разкри фактите за острова си със същия рязък тон, който тя беше използвала. Количките за голф имат повече общо с космоса, отколкото с желанието ми да намалява глеродния си отпечатък. Островът е с ограничени ресурси и горивото е един от тях. Да не говорим, че гостите ми идват тук, за да се отпуснат, да избягат, не искат шума на двигатели да нарушава идилията. Мек ми разказа всичко за вашия остров. Промени Майкъл темата на разговора. Нямам търпение за малко отдих. Мек. Значи я наричаха Мек това и подхожда повече, реши Вал. Маргарет пасваше повече за работеща жена, докато Мек пасваше на жената в закачлива рокля и секси усмивка. Тогава ще имате този отдих. Габи винаги знаеше точно какво да каже. Курортът на брат ми ще ви предложи всичко, което бихте могли да поискате. Мек ми каза, че на вашия остров няма опасност от случайни снимки. Как контролирате това с всички тези мобилни телефони? Не е толкова сложно. Използването на смартфони на острова не е позволено. Майкъл Улф изглеждаше леко развеселен. Не е позволено. Вал се изви на седалката си, когато шофьорът се отдалечи от пистата. Когато пристигнем в личната ви вила, ще ви помоля да ми предадете телефоните си. Жилището ви ще има достъп до телефон. Ще ви бъдат предоставени цифрови камери, които да използвате на острова. Изображенията ще бъдат проверени преди да се върнете от дома за защита на другите ни гости. А ако разреша на някой от другите ви гости да ме снима, Вал се охили. Формулярите за напускане ще бъдат подписани от всички страни. Ще установите, че повечето ми гости обичат да остават анонимни докато са тук. Често ни посещават известни личности като вас, но моят екип като цяло прави единствените им снимки тук. Ще се радваме да ви направим професионални снимки по време на престоя ви, ако желаете. Може да се чувствам гол без телефона си, каза Майкъл. Ще се чувствате свободен, увери го Габи. Трудно е човек да се отпусне, когато телефонът му избръмчава на всеки няколко минути. Майкъл погледна Мек. Ти спомена ли ми нещо за телефона? Казах на Тони. Той каза, че идеята не му харесва но ти се е случвало да изключиш телефона си най-малко веднъж преди и си се върнал от онази вакансия готов да работиш. Количката намали скорост и спря пред една част на вила. «Пристигнахме», каза Вал. Огромни хибискуси във всички цветове цъфтяха по край пътеката, водеща към входната врата. Палми и папрати изпълваха пространството между по-големите дървета. Вал познаваше добре пейзажа, беше избирал лично почти всеки растителен вид – когато за първи път възложи да ги посадят, искаше да вдъхне спокойствие, да даде на въздуха аромат и да закрие другите вили наблизо. Снимките не дават представа за това, промърмори Мек под нос. Благодаря, мис Розентал. Леката усмивка на устните изчезна. Вал нямаше как да не си помисли, че комплиментът не беше предназначен за неговите уши. Габи отвори двете врати и влезе в разкрилата се пред тях голяма стая. Сводестият таван съдържаше няколко въртящи се вентилатора и имаше бяло-борово покритие. Пастелни карибски цветове допълваха пространството. Меки дивани и кошетки, отворена кухня с мраморни плотове и трапезария за четирима, плочки на пода, разбира се прозорци от стена до стена, отварящи се към верандата. Океанската гледка и плажът бяха просто идеални. Майкъл подсвирна, когато влезе вътре и отвори изчезващите стъклени врати. Шумът на плискащото се море, изпълни стаята. Мисля, че мога да се откажа от мобилния си телефон заради това. Той бръкна в джоба си и хвърли смартфона си на близкия стол, преди да излезе навън. Габи го последва, докато мек остана вътре. А вие, мис Розентал, удовлетворих ли вашите нужди? Тя срещна погледа му и свали слънчевите си очила. Очите й бяха меден хлибар, не кафяви но не и на пълнолешникови. Шофьорската и книжка вероятно ги категоризираше като обичайно светло кафяви. Те бяха всичко друго, но не и обичайни. Необходимо е повече от оглед, за да се гарантира, че нуждите ми са удовлетворени, господин Масини. От неизвестно обеждаване да стигнем до тук. Надявам се останалата част от престоя ни да бъде по-лесна. Всичко, от което вие и господин Улф се нуждаете. Той се поклони леко. Трябва само да попитате. Тя бръкна в малката си чанта, извади телефона си и протегна ръка. Върховете на пръстите му докоснаха нейните при размяната и тя побърза да ги дръпне. Страните й пламнаха и тя отклони поглед. От стаята се чуха гласовете на Габи и Майкъл. Те се засмяха на нещо, изваждайки Вал от транса. Ще намерите карти на острова, специалитети на готвачани, часове за спа, всичко от което се нуждаете във вашия пакет за добре дошли. Клиентите ми се кълнат в специалитетите на готвача ви. Нямам търпение да ги опитам. Тя облиза червените си устни и Вал изпита мигновено желание да ги опита. Осъзна, че я гледа втренчено и си каза, че трябва да спре. Отблъсна се от плота и пристъпи към отворената веранда. Габи, трябва да оставим гостите ни да се настанят. Сестра му се усмихна с заучена усмивка и влезе отново в стаята, докато Вал се сбогуваше. Наслаждавайте се на престоя си, мис Розентал. Така планирам. Трета глава. Боже мой, Мек, не ми спомена, че човекът, който притежава това място, е готин. Ако имаше нещо, което тя обичаше в Майкъл, то това беше способността му да разкрива своята сексуалност, когато бяха само двамата. Честно казано, не знаех. Няма снимки на Валентино Масини. Фактът вероятно имаше нещо общо с дразнещото правило за правене на снимки, докато човек е на острова. Господ знаеше, че тя нямаше да се въздържи да го снима, за да го покаже на Джуди, когато се прибере от дома. Когато беше слязла от самолета, тежестта на погледа на Валентино беше паднала върху нея, като спирачка на влакче в увеселителен парк. Тя знаеше от бързата, кратка размяна на имейли, че той не очакваше нейния професионализъм, нито външен вид а тя със сигурност не си го беше представила да изпълва костюма си като човек, живеещ в фитнеса. Добре де, може би не е живял, но Масини не посягаше към менюто с десертите, ако се съдеше по стегнатия му гръден кош, преминаващ в тънък, кръст и перфектно дупе. Тя наистина се надяваше, че той не е видял през тъмните й очила. Да е хванат, че гледа задника му би разбило напълно образа, който се опитваше да си създаде. Лицето на Масини изглеждаше като на човек, живеещ на остров. Дрехите му обаче бяха друга история, което я е накара да се запита дали той носеше вталения костюм през цялото време. Фермерски тен върху това тяло би бил престъпление. И въпреки това е задник, напомни си тя. Мек плъзна ръка по талията си, доволна, че с Майкъл са пазарували по време на престоя в Далас. Никоя моя приятелка не би се разхождала с обикновени шорти и джапанки, беше и казал Майкъл. Изборът на винтич, стил от 20-те беше решение в последния момент. Изненадващо, но на меки хареса. Роклята я караше да се чувства като в тъмен, зади мен бар с отворен микрофон. Тя се запита дали има такъв нощен клуб на острова. Или може би на кио Добре да е, той е секси. Харесвам акцента му. Мек се дразнеше, че е впечатлена от този мъж. Валентино беше най-малко 1,90, косата му беше черна като въглен, Лицето, гладко избръснато. Трудно щеше да му се устои, ако брадата му беше на бола. А после и начинът, по който се взираше с тъмните си, горящи очи. Мек откри, че си поема рязко дъх. Може би двамата бихте могли да се сприятелите. Подхвърли тя на Майкъл. О, скъпа, той е хетеро. Очите му бяха в теб, не в мен. Не ме е гледал. Ха-ха-ха, смехът на Майкъл изпълни стаята. Кратко почукване на вратата прекъсна разговора им. Един служител остави багажа им и след като Майкъл се опита да му даде бакшиш, той поклати глава и веднага излезе. Дори не мигна. Мислиш ли, че те е познал? Попита Мек. Не мога да кажа. Мек отиде да свали куфара си от стойката. Ще го пренеса в другата спалня. Тази е по-голяма. Вземи я ти. Не ставай смешен. Майкъл взе куфара си и отиде във втората спалня прислужницата няма ли да се усъмни? Не е ли това смисълът да си тук? Да откриеш евентуално пропукване в системата им, така че клиентите ти да знаят в какво попадат. Вдигна вежди Майкъл. Той имаше право. Добре. Тя дръпна ципа на куфара си. И без това дрешникът тук е по-голям. Трябва ми за всички парцалки, които купихме. Майкъл и предложи холивудската си усмивка и излезе. Мек се надяваше, че са пореди Аморе, е всичко, което Масини се хвалише, че е. Истината беше, че ако Майкъл успееше да поддържа начина си на живот скрит на острова, Мек го виждаше да се връща отново тук с любовник. Дори през този век Холивуд обичаше своите покорители на сърца хетеросексуални. Майкъл печелеше малко състояние с всеки свой филм, така че нямаше намерение да разкрива сексуалните си предпочитания скоро. И тук идваше Алианс. И Мек... И Саманта бяха подхвърлили идеята за частен остров, който може да приотява клиентите им след техните сватби. «Какво искаш да правим първо?» Провикна се тя към другата стая, докато закачаше дрехите си. «Мисля да проверим мястото, да се уверим сами доколко уединено е сапоре море. Мек отиде в банята и сложи туалетните си принадлежности на плота. След това дойдоха лекарствата, които вземаше, за да контролира астмата си. Тя пъхна инхалатора в малката си чанта и дръпна ципа. След това се погледна в огледалото. Гримът й беше по-тежък, отколкото обикновено си слагаше. Тя присвилосни като за целувка и се възхити колко добре се задържа червилото. С Майкъл бяха взели частен чартер от Майами до острова, но тя си бе сложила червилото още в Тексас. «Мога да пия. Аз също». Тя се обърна и се опита да достигне до ципа на гърба на роклята си. След няколко опита се отказа и отиде в стаята на Майкъл. Обърна към него гърба си. Ти ме убеди да взема това нещо, но едно момиче трябва да диша. Майкъл дръпна ципа надолу и леко я побутна. Изглеждаш страхотно в нея. Не съм префърцунено момиче, но трябва да призная, че и на мен ми харесва. След като се преоблече в една от новите си рокли, семпла, портокалова на цвят и сандали вместо джапанки, тя взе чантичката си и се срещнаха с Майкъл във всекидневната. Той беше в куприне на риза, с къси ръкави и памучни къси панталони. Дори с очилата с големи рамки идентичността му не можеше да се скрие. Тя сложи слънчевите си очила и пристъпи към него. Готов ли си? Оставаха още няколко часа до вечерята и високото слънце започваше да си проправя път надолу. Те поеха по пешеходните алеи, вместо по плажния маршрут всяка от частните вили се криеше зад красиво озеленен пояс от храсти и дървета. Главната сграда представляваше издължена двоетажна постройка с отворени балкони с настанени в нея гости във вакансия и служители. Плувният басейн се виеше между импровизирани острови, пълен с падаща вода от изкуствено създаден поток. От скритите високоговорители се лееше музика. Както при всеки курорт от висока класа, келнери се разхождаха около басейна, изпълняваха поръчки, носеха кърпи и напитки. Няколко глави се обърнаха към тях, когато намериха висока маса близо до външния бар. Мек забеляза, че най-малко една жена се излежава до басейна точно на пътя им. Беше невъзможно да останеш незабелязан, въпросът беше как хората биха реагирали. Един келнер, вероятно на 20 и няколко години, сладък по момчешки начин, сложи две салфетки пред тях. Добре дошли в Сапори Диаморе. Поздрави ги той. Казвам се бен, и ще ви обслужвам докато сте край басейна. Откъде знаете, че току-що сме пристигнали? Попита Мек, разпитвайки персонала да намери пропуски. Тя осъзна, че тонът ти прозвуча заядливо и се опита да се усмихне, за да го прикрие. Господин Масини назначава персонал към своите гости, госпожице Розентал. Бен се отдръпна и сложи ръце зад гърба си. И как господин Масини определя, кой за кого точно ще се грижи. Тя знаеше, че разпитва, но разбирането на системата щеше да павира пътя към намиране на слабостите. Бен се усмихна бързо на Майкъл, преди да продължи. Аз може би бях единственият от колегите, който не се разпищя, когато чухме, че господин Улф се присъединява към нас. Това накара Майкъл да се усмихне. Не гледаш ли моите филми? О, гледам ги. Просто не съм обсебен от знаменитости. Надявам се, че нямате нищо против. Майкъл се усмихна. «Перфектно. Преди да взема поръчката ви, как бихте искали персонала да се обръща към вас? Използвате ли псевдоним?» Мек не можа да сдържи смеха си. «Може би трябва да те наричаме Харви». Майкъл свали слънчевите си очила и я погледна предупредително. «Нека се придържаме към Майкъл. Но Харви...» «Маргарет...» «О, това е парна. Можете да ме наричате Мек, а него...» «Майкъл...» «Мек Кимна. Какво ще пиете?» Келнерът си тръгна, след като взе поръчката им, а тя се огледа наоколо. Само аз ли се чувствам така, сякаш сме взели самолет до острова на фантазиите и мини масини, ще изкочи всеки момент. Филм на ужасите от 2020 година на режисьора Джеф Уадлоу. Когато собственикът и оператор на луксозен остров кани отбрани гости да изживеят в уединение и най-тайните си фантазии, хаосът настъпва. Те бързо осъзнават, че мечтите им се превръщат в живи кошмари и трябва да се борят за оцеляването си. Част от зловещите персонажи са деца, двойници и страшни кукли. Филмът е тотално отхвърлен от критиката, но въпреки това донася на създателите си 49 милиона долара печалба. Бележка на преводача. Майкъл отметна глава назад и се засмя. Вал отпиваше от бърбана си и гледаше оживлението край басейна от високия си офис. Очите му бяха привлечени от новите гости в момента, в който те попаднаха в полезрението му. Винтич прическата на Маргарет Розентал и естествената и красота й придаваха вида на филмова звезда. А Майкъл – нейният придружител. Погледът му се премести отвъд двойката към другите гости. Госпожа Клейтън, съпруга на милиардера Рон Клейтън, магнат в областта на интернет и игрите, продължаваше да гледа Майкъл и да се смее с гостенката си Синтия Ернандес. Въпреки, че жените бяха тук за женски уикенд, истината беше, че бяха спали с мъже, които не им бяха съпрузи и бяха наели съседната вила. Фактът, че госпожа Клейтън продължаваше да се взира, накара Вал да забележи. Половината от гостите бяха в курорта му за тайни срещи. Останалите не искаха да бъдат притеснявани по време на вакансията си. Въпросът беше към кои спадаха Маргарет и Майкъл. Тайна връзка. Или не се занася и е с мен. Вал нямаше как да не си помисли, че не са на обикновена вакансия. Ти работи усилено, за да получиш достъп до моя остров, Маргарет. Защо? Прошепна той към затворения прозорец. Телефонът на бюрото му извъня и той натисна високоговорителя, за да отговори. Да, Керъл, господин Пикано влиза на товарната рампа. «Габи там ли е?» «На пъте!» «Благодаря!» Вал прекъсна разговора с секретарката си и взе слънчевите си очила от бюрото преди да излезе от стаята. Шпионирането на филмовата звезда и спътничката му щеше да почака. Той стича надолу по стълбите, вместо да вземе асансьора до приземния етаж. Апетитните аромати от кухнята му казаха, че персоналът вече пече десертите за вечеря, а печеното е във фурните. Щеше да има подбрана прясна риба от морето, който ги заобикаляше и органични зеленчуци, внасяни ежедневно от континента. Когато си помисли за думата органично, той си представи Маргарет и как тя коментира с ироничен подтекст, че е екологичен. Думи като пресни и органични бяха навсякъде в менюто на неговия готвач. Така става, когато наемеш най-добрите в кулинарното изкуство. Дали щеше да се подиграва на менюто му, Щеше ли да открие недостатък? И защо си губеше времето в догадки, какво мисли тази жена? Вал седна зад вула на личната си количка за голф и забърза към доковете. Завари Габи и Алонсо да стоят един до друг. Личната яхта на Алонсо напомняше на оживен пчелен кошер, докато се вадеха съндъци и се струпваха на кея. «Пикано!» – извика Вал, за да привлече вниманието му. Мъжът се обърна и се усмихна широко. «Заповядай!» Вал се ръкува с него, усети увереността на другия мъж в простия жест. Какво ни докара? Вино, разбира се. Какво друго? Не е ли прекрасно, Вал? Попита Габи. Тя се приближи до Алонсо и отметна косата за трамото си. Не мога да оставя избите на бъдещия си зет да пресъхнат, нали така? Алонсо прегърна Габи собственически и я целуна по главата. Тя грейна. Вал беше говорил на благотворителна вечер в Майами, където Габи и Алонсо за пръв път се срещнаха. Алонсо, като повечето мъже в залата, търсеше сестра му с поглед, силно привлечен от нея. След това явно си беше поставил за основна цел да я спечели. Двамата се срещаха от 4 месеца, когато той дръпна Вал на страна и поиска разрешение да се ожени за нея. Традицията може и да беше стара, но тъй като Вал и Габи бяха загубили баща си рано в живота, на Алонсо му се бе сторило подходящо да уважи семейството и по този начин. Дори завал ухажването беше бързо. Той приветства Алонсо в семейството, но уважи молбата на майка си да има дълъг годеж. Във всеки случай по-дълъг, отколкото Алонсо искаше. Ако зависеше от младоженеца, двойката вече щеше да е на меден месец. Както изглежда, сватбата щеше да е през есента. Пролета вече преминаваше в лято, имаше време да се планира – и той да се увери, че Габи е направила правилния избор. Има много продавачи на вино, Алонсо. Съмнявам се, че моите гости ще изпият всичко. Но моето вино е безплатно. Това трябва да се брои за нещо. И е прекрасно, включи се Габи. Алонсо притежаваше винарна в Италия и беше в процес на придобиване на имот в долината Напа, за да разшири производството си. Според проучванията на Вал, Алонсо беше в бизнеса с вино от смешните пет години. Виното беше работило за човека, но не го беше направило богат. Не, семейството му го бе направило богат човек преди гроздето да стане част от живота му. Портфолиото на Пикано беше пълно с инвестиции в корабоплаване и моти в големи пристанища и банки в Южна Америка. Да го разнообрази с вино имаше смисъл. Предобедена си, любов моя, никакво друго вино няма да мине през устата ми. Влюбените гълъбчета накараха Вал да завърти очи, а той никога не въртеше очи. Вятърът духна от морето и блъсна яхтата на Алонсо в дока. Кога очакваш следващата пратка, Вал? Попита Алонсо. Сутринта. Можеш да кажеш на капитана си да се завърже за една нощ. Алонсо се качи на яхтата и изчезна. За колко време е тук този път? Попита Вал сестра си. Само тази вечер, но ще се върне в края на седмицата за малко по-дълго. Мъжът имаше бизнес за въртене, но изглежда не разполагаше с много време за бъдещата си булка. Може би беше време Вал да го попита как точно Габи ще се впише в живота на предприемача. Истината беше, че макар и малко сдържан по отношение на Алонсо, Вал го харесваше и искаше наистина да е сигурен, че сестра му е щастлива с избора си на съпруг. Неколцина от персонала закараха касите с вино към вилата. Един от хората на Алонсо извика след тях – Напомняйки им кои бутилки са шампанското и да карат по-бавно. Всички изчезнаха преди Алонсо да се върне. Габи ми каза, че заминаваш утре. Вал се насочи към количката си за голф. Няма как. Трябва да летя до Калифорния, за да приключа с документите за новото лозе. Нямам търпение да го видя. Обади се Габи от задната седалка. Моят сватбен подарък за теб, скъпа. Всичко трябва да е идеално, преди да минеш през вратата. Не е ли прекрасно, Вал? Даже малко прекалено, помисли си той. Никога няма да познаеш кой е на острова. Ако Алонсо беше някой друг, а не годеникът на Габи, Вал щеше да я предупреди да млъкне. Нямам представа. Майкъл Улф. Актьорът. Има ли друг? Попита Габи. Той е толкова красив мъж. Вал погледна в огледалото и видя сестра си да се усмихва. И можеш да го твърдиш от краткото му посещение, Можеш да кажеш много за един човек дори след няколко минути, оправда се тя. Приятелката му също е много приятна. Не знам защо те притесниха толкова много. Не са ме притеснили. Габи поклати глава, без да приема твърдението му. Вал не е на себе си, откакто пристигнаха, каза тя на годеника си. Вал усети, че челюстта му се стегна и носът му се зачерви. Той се застави да диша дълбоко и протегна врат. Налага се да бъда внимателен, Габи. Знаеш го. Колко дълго ще бъдат тук? Попита Алонсо. Седмица. Бъдещият зет на Вал успя да се усмихне. Ще разберете характера му много преди да си тръгне, сигурен съм. Да, но ако на него, или по-точно на Маргарет, не можеше да си има пълно доверие, когато си тръгнеха, можеше да е прекалено късно. Не го харесвам. Изстреля Симона Масини от мястото си, което гледаше към морето. Ти не го познаваш, настоявал. Познава се по очите, Валентино. Истината е в очите. Той обича Габи. Майка му избухна в смях. Иска да му повярваш, че обича сестра ти. Вал прокара разочаровано ръка през косата си. Последното, което му трябваше днес, беше майка му да противоречи на всичко, което казваше. Поканите вече са изпратени. Сватбата ще се състои след по-малко от пет месеца. Симона вирна брадичка към прозореца. Понякога толкова много приличаш на баща си, че това ме плаши. Вал усети как зъбите му изкърцват. Говориш лошо за мъртвите, мамо. Говори истината. Той рядко виждаше истината, когато нещо по-приятно филтрираше гледката му. Нямаше представа какво говори майка му. Не искаше да я пита какво има предвид. Сестра му срещна един мъж и се влюби в него. Кой беше вал, че да се меси и да казва, че е взела грешно решение? Той беше брат, а не баща. Той се засмя на собствените си мисли. След час ще вечеряме. Габи покани новите ни гости на масата. Симона въздъхна, уморена от целия този разговор. Присъедини се към нас. Много добре. Вал се обърна и тръгна да излиза от стаята, когато думите на майка му го накараха да спре. Ами ти, Вал, кога ще си намериш жена и ще се установиш? Кога ще ми дадеш внучета? Остави това на Габи. Първо ти трябва да се ожениш. Такава е традицията. Майка му щеше да го умори. Не сме в Италия. Симона въздъхна многострадално. Традицията няма граници. За да не продължава досадния разговор с майка си, Вал излезе от апартамента й, без да отдава сериозно внимание на нейните притеснения. Той влезе в офиса си, минавайки покрай Керъл, която трябваше отдавна да си е тръгнала. «Искам да отправиш покана за моята маса тази вечер», каза той. «Новите ни гости!» Вал се поколеба. «Откъде знаеш?» Габриела вече попита. Мислеше, че появата на един актьор ще успокои майка ти. Рядка усмивка разтегна устните му. Обичаше сестра си и щеше да му липсва, когато заминеше. Напиши поканата цветисто Керал. Обикновен текст няма да ги придума. Разбира се, господин Масини. Вал влезе в кабинета си, от изтощение клепачите му горяха. Четвърта глава. Прочетеното е бодна и напомни намек, че трябва повече да внимава какво говори. Трябваше да предположи, че Валентино Масини убедително ще настоява да се присъединят към него и групата му за вечеря. Този тип продължаваше да я проверява. Какво щеше да направи, ако тя откажеше? Майкъл не й даде възможност да разбере. В поканата му пише, че майка му е голяма моя фенка. Как мога да кажа не на една майка? Попита я Майкъл. Аз казвам не на моята постоянно. Ако майка ми чуеше и една дума на отказ, Никога нямаше да дочакам края на опреците й. Този човек продължава да ме проверява. Настоя мек. Несигурността ти си личи и мек. Не съм несигурна. Беше се опитала да овладее изтъняването на гласа си, но не можа. Сега вървяха към главната маса, където седяха Габриела и една по-възрастна жена, за която Мек предположи, че е госпожа Масини. Валентино, разбира се, липсваше. Успяхте. Габриела се изправи, когато се приближиха до масата. Полуофициалното облекло за вечеря бе накарало Мек да облече трета рокля за един ден. И пак говореше за прекомерност. Габриела носеше крема валене на рокля, стигаща до коленете й. Токчетата с кристали подчертаваха маслинения тен на кожата й. Роклята не беше блестяща, просто стилна и вталена. Как бихме могли да кажем не? Попита Майкъл. О, можехте, но се радвам, че не го направихте. Мамо. Това са Майкъл, Улф и неговата спътница Маргарет Розентал. Госпожа Масини предложи същата усмивка, каквато притежаваше дъщеря й. На живост също толкова красив, колкото и на големия екран, господин Улф. Майкъл се усмихна и смигна на Мек. «Мисля, че трябва да седна до вас, госпожо Масини». Възрастната жена потупа мястото до себе си. «Прекрасна идея! Подранихме ли?» Попита Мек гледайки двете свободни места около кръглата маса. Вал и годеникът ми ще дойдат скоро. Мек погледна безименния пръст на Габриела и забеляза годежния пръстен за първи път. Кога е големият ден? Госпожа Масини издаде звук, близък до сумтене. Габриела сложи ръка върху тази на майка си и отговори. След 4 месеца и половина. Поздравления! Усмихна се Майкъл. Сигурно се вълнувате обърна се мек към майката на бъдещата булка. Усмивката на госпожа Масини изчезна, когато заговори за сватбата на дъщеря си. Би трябвало, нали? Интересно. Майко, какво? Моля те. Майкъл повдигна вежда. Преди всякакви допълнителни въпроси, коментари или друго натрупване на напрежение, Валентино и годеникът на Габриела дойдоха. Сега напрежението наистина можеше да започне. Майкъл се изправи и стисна ръката на другия мъж. Съжалявам, че закъсняхме. Извини се, Валентино. Виждам, че сте се запознали с майка ми. Алонсо Пикано беше приятен на вид, но не и зашеметяващ мъжки екземпляр, какъвто мек смяташе, че трябва да седи до Габриела или Габи, както я наричаха. Мъжът се усмихна леко, опитвайки се да накара госпожа Масини също да се усмихне, но тя отклони поглед. Когато всички заеха местата си, Меко съзна, че има привилегията да седи до мъжа, решен да търси грешки в нея. На пръв поглед трудно би могла да каже, че не харесва външния му вид или пикантния аромат, който лъхаше от него. Той носеше солиден черен смокинг, снежно-бяла риза и папионка. Обикновенно видът не беше нищо за нея, но Валентино притежаваше елегантния шик, сякаш бе роден за него. Останалите мъже на масата бяха облечени добре, но не можеха да се сравнят с техния домакин. Госпожа Масини въвлече Майкъл в тих разговор, а Габриела прошепна нещо на годеника си. До нея Валентино въздъхна. Благодарим ви, че се присъединихте към нас, госпожице Розентал. Мек вдигна чашата с ледена вода към устните си. Не осъзнавах, че имам избор за отказ. Вие сте гост. Имате право да откажете. Въпреки, че усети жеста на погледа му, Мек отказа да погледне директно към него. Ще запомня това. Тогава за първи път го чу да се смее и звукът я накара да се усмихне. Трапезарията се пълнеше с гости, докато един мъж с смокинг свиреше на роял въгъла на стаята. Лен покриваше всяка маса. Красиви стъклени чаши покриваха трепкащите свещи, заобиколени от свежи цветя. Масата на масини се намираше на издигната платформа заедно с няколко други. Пространството между масите беше достатъчно голямо, за да се избегне всяко подслушване на разговори. Въпреки, че таваните се издигаха много над 20 фута, стаята беше относително тиха, с изключение на пианото и жуженето на гласове. Огромни прозорци гледаха към лазурно синьото море. Господин Улф, кажете ни върху какъв нов филм работите. В момента съм в паузата между два проекта, иначе сега нямаше да съм тук. И, моля, наричайте ме Майкъл. Госпожа Масини засия. Хареса онзи филм за коли. Майкъл се засмя. И аз, Нищо не може да се сравни с това да караш скъпите, коли на някой друг с бясна скорост. Вие ли правите собствените си каскади? Попита Габи. Някой от тях. Господин Масини обичаше да кара бързо. Мир на праха му. Да е само с количка за голф на това място би го убило. Татко щеше да намери начин да накара количката за голф да вдигне 90. Права си за това, кара. Каза Валентино на сестра си случайната дума на италиански накара стомаха на Мек да се стопли. И вие ли харесвате бързи коли, госпожо Масини? Попита Мек, опитвайки се да игнорира изтръпването, разпространяващо се по крайниците й. О, да! Келнерът пристигна и представи на Валентино бутилка вино. След кимването му, той я е отвори. Моля, поръчайте каквото желаете. Подкани ги габи. Но Алонсо притежава грото Дипикано. Неговите вина са прекрасни, Майкъл се наведе напред, заинтригуван. Това е вашата марка, попита той. Да, келнерът наля на Майкъл вино и се дръпна назад. Той завъртя течността, вдъхна и отпи. След това кимна. Виното ви от региона на Умбрия ли е? Габи се усмихна, а Алонсо примигна. Всъщност от кампания. Майкъл отпи друга глътка и свира мене. Добро е. Благодаря. Познавач на виното ли сте, Майкъл? Мек предпочиташе чаша уиски или хубава студена бира пред виното. Беше се научила да пие вино, знаеше кое с какво върви и нямаше нищо против някое от по-тежките червени вина, но да знае от кой регион идва гроздето. Не, това не беше нейното нещо. До някъде, Мек поклати глава. Винарската изба на Майкъл е пълна. Майкъл я побутна в коляното под масата. Ще трябва да добавите и тези на Алонсо в колекцията. Алонсо се размърда в стола си и потупа ръката на Габи. Може да го направя? Отвърна Майкъл. Беше сервирано вино и бяха представени специалитетите на главния готвач. С какво си изкарвате прехраната, мис Розентал? Въпросът беше често задаван, отговорът винаги неясен. С придобивания и връзки с клиенти. Каза тя и избута чинията си със салата на страни. Алонсо изглеждаше незаинтересован, но госпожа Масини я изгледа с присвити очи. В областта на филмовия бизнес ли? Не. Какво точно придобивате? Това беше първият директен въпрос, който Валентино задаваше. Не знаете ли? Смятах, че работата ви е да научите всичко възможно за вашите гости, преди да пристигнат на острова. Майкъл се приведе напред. Меке е малко раздразнена по темата. Валентино. Изглежда закъснялото ви одобрение за престойни тук е оставило леко стипчив вкус в устата й беше ред на Мек да блъсне Майкъл под масата. Вярно ли е? Ама че нахалник. Знаеше много добре, че тя не е във възторг от костенурчата скорост, с която се бе придвижило одобрението на документите им. Установи, че той се взира в нея с туманен поглед и неразгадаема усмивка. Защо не можеше да е плешив и непривлекателен? Защо пулсът ти биеше като барабан в африканска равнина всеки път, когато го погледнеше? Жените не обичат да им казват «Не, Вал, колко пъти трябва да ти го повтарям? Габи, Бог да я благослови, предложи основателен аргумент. Израснах в дом с три сестри. Мога да потвърдя това. Майкъл продължи да говори за семейството си, насочвайки разговора далеч от Алианс и неговите действителни услуги. Не би трябвало да е публично известно, кои са МЕК, сами всички, които работеха с агенцията. Докато Майкъл развличаше останалите, Вал се наведе към МЕК. Не мога да не отбележа, че избягнахте въпроса ми. Въпрос за какво? Попита тя, въпреки че разбираше отлично. Какво придобива компанията, в която работите? Тя взе виното си и бавно сведе устни. На тръба на чашата прошепна. Отхвърлянето хапе, нали? Той се засмя. После промърмори под нос. Туше, когато храната им пристигна, мек отхапа първата си хапка от лаврака и простена. Толкова ли е добро, попита Майкъл с подигравателна усмивка. Вместо да му отговори, тя отчупи парче с вилицата си и му го поднесе. Боже, нали? Готвачът ми ще се радва, че сте доволни. Вал се облегна назад и я загледа, докато тя поглъщаше рибата си. След като попи устни, Мек успя да каже. Невероятна е, имайки предвид някой от местата и хората, с които беше успяла да вечеря, откак прие работата в Алианс – херцогиня, фалшиво гадже холивудска икона и впечатляващи разговори с свръхбогати, рибата беше адски добра. Компанията също не беше лоша. Тя си бодна друго парче и го размаха във въздуха. Има едно място в Сан Диего. Рибен пазар или нещо подобно. На Кея ли? Попита Майкъл. Да, те се доближават, но това е много по-добро. Габи се наведе през масата. Брат ми се гордее със свежи селекции. Мек хвърли поглед с крайчеца на окото си. В чинията на Вал имаше още какво да се хапне. Готвите ли? Нямам време за готвене, което не отговори на въпроса й. Предполагам, че никога няма да имате нужда да готвите при всичко това на разположение. Научих и двете си деца да готвят. Не, че практикуват уменията си често. Госпожа Масини отхапа от пилето в чинията си. Всички ли живеете на острова? Поинтересува се Майкъл госпожа Масини свира мене. Щом искам да виждам децата си, това е мястото, където трябва да бъда. Раят е в краката ви, отбеляза Майкъл. Безкрайно слънце. Харесвам дъжда. Ние сме на тропика, мамо. Вали всеки ден, каза Габи с усмивка. Не е същото. Може би заради виното или невероятната храна, но Мек се чувстваше релаксирана въпреки резервирания мъж до нея бяха на острова от 24 часа. Майкъл излезе от топлия океан, плискайки вода след себе си. Той се бухна на шезлонга до нея, вземайки бутилката ледена вода до краката й. Тя вдигна поглед от книгата. Мисля, че си бил риба в предишния си живот. Удивен съм колко тихо е тук навън. Звучиш така, сякаш ти шепна. Той отпусна глава назад и затвори очи. Дойдох до заключението, че водя много шумен живот. Ти си филмова звезда. Едното върви с другото. Той въздъхна. Знам, но и това не е лошо. Не, не беше. Като се има предвид славата на Майкъл, малко хора можеха да се доближат до тях. Дори предишната вечер на задължителната вечеря с Валентино и семейството му, нито един гост не беше штракнал снимка, нито един не беше зяпнал в захлас или поискал автограф. Мек познаваше Майкъл от почти три години и това никога не се беше случвало в реалния свят. Може би са пореди, а море беше всичко, за което се представяше. Има само едно нещо, което липсва на този остров, каза Майкъл. Нещо липсваше. И какво е то? Секс. Би могла да го повтори след него. Ако се съди по вида на някой от гостите, не си единственият, който мисли така. Майкъл изтри лицето си скърпа. Наистина не съм забелязал. Тя беше, стига само да държеше потока таблоидите, след като си тръгнаха от острова. Какво изтекло от Сапоре Диаморе? Възможно ли беше вестниците да не са видели съпругата на сенатор да се хваща с хлапе на половината на нейните години? Беше ли познала въпросната съпруга Мек? Те се бяха запознали преди година в Сакраменто. Дори сега, докато Мек и Майкъл бяха извън вилата си, неколци на ценни гости се мотаяха на плажа това не беше място, където хората водят малките си деца. Може би защото децата имаха склонност да разказват на всички нещата, които са видели. Мекси напомни да зададе въпрос на Валентино за деца. Категорично ли отказваха да приемат млади хора? Или това място на острова беше изключително за семейства? Вместо да говори за деца и семейства, Мек попита. Има ли някой, когато би искал да доведеш тук? Погледът на Майкъл се откъсна от нейния и се насочи към морето. Аз? Не. Да. Намеки харесваше да си мисли, че няма и капка несигурност у един екшен герой, така блестящ в света на киното. Но когато ставаше дума за интимност, истинска интимност, той изобщо не беше уверената филмова икона. А иска ли този човек да бъде тук с теб? Щеше да е много хубаво. Животът ни е твърде различен. Той не е женен, нали? О, Боже, не! Ние сме просто. Сложно е. Не е ли във филмовия бизнес? Учител е. Тя не очакваше това. Вместо да задава излишни въпроси, се загледа в нежните вълни, разбиващи се в брега. Искало ли ти се някога да пратиш Холивуд по дяволите и да живееш живота си както искаш? Милиони долари на филм Мек. Да, така е. Господ знаеше, че бе израснала без пари. Родителите й все още нямаха почти нищо. В действителност, Мек успя да спести малко, след като изплати студентския си заем, но щеше да мине много време, преди да може да си позволи почивка в Сапоредия море за своя сметка. Но кога ще имаш достатъчно? Твърде много ли е да искаш пари и живот? Не, помисли си тя. Не, Майкъл се обърна по корем и протегна ръце над главата си. Какво мислиш за нашите домакини? Мек се отказа от книгата си и избуташе злонга си на сянка нямаше смисъл да изгаря още в началото на седмицата. Госпожа Масини е интересен чешит. Тя те обожава. Очароването на възрастни дами е най-добрият начин да се убедя, че все още го мога. Габи е сладка, но този тип, за когото ще се омъжи, е не на място. Майкъл обърна глава към нея и я погледна с присвити очи. Нещо в него не ми се струваше както трябва. Прекалено много слуша, малко говори. Майкъл се подпря на лакти. Забеляза ли, че когато го попитах за лозето му, той се опита да смени темата. Да, но защо? Бих си помислила, че ако притежавам собствен лейбъл, щях да го изкрещя на света. Същевременно изглеждаше достатъчно развълнуван да сподели виното си, когато седнахме. Майкъл поклати глава. Не разбирам. Прилично вино. Мога да разбера да иска да избягва разговор, ако виното му е гадно. Мек почука с пръст по стола. Ако сега телефонът ти беше с нея, щеше да потърси името на Алфонсо Пикано в интернет и да научи повече за него. Но пък можеше да телефонира в къщи и да помоли Джуди да провери. Нервничиш. Мег спря да потропва с пръсти. В момента сърфирам онлайн. Майкъл се засмя. Ще те последвам там утре. Трогателни сме. Забелязах, че не каза нищо за Вал. Тя отново започна да потупва с пръсти. Досаден е, и успя да разбереш това от няколкото думи, които той едва процеди на вечерята. Той ни изучаваше цялата вечер. Майкъл затвори очи. Права си само наполовина. Изучаваше теб, което беше грубо. Аз съм с теб. Човекът не е сляп. Не помогна това, че когато госпожа Масини попита защо не сме женени, ти отхвърли всички възможни въпроси за моногамията. Той прихна. Не беше смешно. Полезни приятели. Сериозно, някой казва ли това все още? Той продължи да се смее. Мек грабна чашата с ледена вода до себе си и без много да му мисли я лисна отгоре му. Майкъл скочи от шезлонга като котка, бягаща от баня. Мек се образи да постави стола си между тях. Но не стигна далеч преди Майкъл да я вдигне на ръце и да хукне към океана. Пета глава. Курорти като са поредия море винаги разполагаха с фитнес зали, конкуриращи се с всеки фитнес център с платено членство, но за разлика от клубовете в Л.А. те бяха празни. Докато Майкъл спеше, възползвайки се напълно от вакансията си, Мек се измъкна от леглото. Главният готвач на острова със сигурност щеше да й качи няколко килограма допълнително, ако поне не се постараеше да изгори част от вкусните калории. Обмисляше плуване, но без придружител, който да знае, че белите и дробове не винаги работеха добре, щеше да рискува повече, отколкото да спечели. Младият служител във фитнеса и подаде кърпа за тренировка и я поздрави по име, въпреки че Мек още не беше стъпвала във фитнеса. Нямаше как да не остане впечатлена от вниманието на персонала на Вал. Вътре в залата се носеше оптимистична музика от скрити високоговорители, а стъклените стени представяха пишна гледка към градината. Мек започна с продължителен стречинг, след което се премести на велоергометъра, за да загрее. Добро утро, мис Розентал. До тук със спокойната тренировка. Без да спира, Мек обърна глава към гласа и замръзна. Защо Валентино Масини не се беше пъхнал в тениска и шорти от полиестер? Тогава поне би могла да види дали мъжът е с фермерски тен. Фактът, че той беше изтупан в перфектен костюм и вратовръзка, не би трябвало да я изненадва да се тренира с вратовръзка, трябва да е наистина гадно. Погледът му се сведе за кратко. После срещна нейния. Океанът е моята фитнес зала. Представяйки си картинката, как той се опитва да плува в бизнес, костюм тя накара да се усмихне. Не знаех, че шият костюми за плуване. Едва след като думите излязоха от устата й, тя осъзна как е прозвучало. Островът е частен, но обикновенно нося нещо, докато плувам. Представи си го гол, с лице към водата и това накара бузите и да пламнат. Да се топнеш за малко във водата на собствения си остров изглежда по-скоро като обред на посвещение. Каза тя, като се надяваше той да не забележи изчервяването й. Когато Валентино не отговори, тя вдигна поглед и забеляза усмивката му. Този мъж се усмихваше толкова рядко, че тя нямаше как да не се наслади на тръпките по гърба си, когато той го направи нахалникът. Сега щеше да й се наложи да търси у самотените места, където той топи задника си гол. Сега знам истинската причина снимките да не се препоръчват. Разкрихте ме, мис Розентал. Ха! Съмнявам се. Тя отпи от водата си и усети плъмтене в краката, когато натоварването от машината се повиши автоматично. Той не каза нищо, което я е накара да добави. Значи често висите в фитнеса, облечен в костюм от три части. Появявам се на много места на острова си всеки ден. Аха! Работохолик. който може да означаваше стабилност за някого, но на нея и звучеше като ранна сърдечна атака. Може би, усмивката на лицето му избледня, оставяйки я разочарована от посоката на техния разговор. Изглеждате като жена, която обича реда и рутината. Защо го казвате? Тренирате по време на вакансия, което ми говори, че или много често сте на почивка, и следователно изпитвате нужда да спортувате, докато сте далеч от дома, или жадувате за рутина. Тя обмисли думите му за минута, а може би просто търси извинение, че се отдавам на избора в менюто ви и не искам да дебелея. Ленивото движение на очите му на стаята. Съмнявам се, че трябва да се тревожите за това. Всяка жена се тревожи. Може да не го изрича на глас, но си го мисли. Крайчецът на устната му се повдигне развеселено, не усмивка, реши тя но много близко. Благодаря за урока по женска психология. Моля! Вал се взря в нея за кратко, преди да се отдалечи от елиптичната машина, на която се беше облегнал и наклони глава. Приятна не искам да дебелея тренировка, госпожице Розентал. Думите му я накараха да се усмихне. А вие опитайте да не се претоварвате с твърде много работа. Беше ги избягвал цял ден и вечерта. Подчертано стоеше далеч от частните вили, но на третата сутрин намери имейл с снимка в входящата си поща. Маргарет Розентал се смееше в ръцете на Майка Луов, докато той я хвърляше във водите на океана. Снимката не беше интимна или извикваща неприлични представи, но съществуваше и беше направена на неговия остров. Той изригна серия свирепи рогатни на италиански и натисна копчето на интеркома. След пет минути охраната в офиса ми. Наред ли е всичко, господин Масини? Пет минути. Той прекъсна разговора и разпечата снимката. Лумионг застана пред него 4 минути по-късно. Снимката беше в ръката му. Снимано е от острова, не от към океана, не и отгоре от самолет. Вал и сам можеше да го види. Знаете ли кой я е изпратил? Вал поклати глава. Очаквам интернет екипа да се произнесе по това. Искам да разберете IP адреса, происхода. Трябва да знам кой е изпратил снимката. Лузга на разпечатката и я пъхна в джоба на сакото си. Второ поколение корейски американец лубеше с няколко инча по-нисък отвал, но носеше 30 паунда повече от него. Лубеше шеф на охраната на острова му още преди пристигането на първия гост. Той разбираше нуждата от тайна и правеше всичко възможно снимки, като тази в джоба му да не могат да бъдат снимани. Въпросът е защо ви е изпратена? Защо просто не е продадена на някоя медия? Снимки на филмови звезди на почивка носят хиляди долари. Някой иска да знам, че може да го направи. Или поставя фокус върху тези двамата. Вал не хареса и двата сценария. Той се свърза с секретарката си. Керал, били дошла, моля, веднага. След като жената застана пред него, той започна да бълва заповеди. Трябва ми списък на всички служители, назначени да обслужват Улф. Керал хвърли нервен поглед към Лу и обратно към Вал. Искам всички да бъдат разпитани, разпитите да бъдат записани. Искам да знам какво са видели, кого са видели. Трябва да знам дали нарушението на сигурността е вътрешно. Очите на секретарката му се разшириха. Нарушение ли господин Масини? Някой наблюдава нашите гости, Керал. Искам да не изпускате никого от поглед. И разказ минута по минута за гостите ни. Това може да се окаже трудно, господин Масини. Гърбът му се скова, очите му се присвиха. И защо? Господин Улф, и спътницата му взеха чартер до Кио-Ест след закуска. По дяволите, едно беше да поддържа охрана на острова си. И съвсем друго, когато гостите му са се присъединили към купона на юг. Вал срещна тъмните очи на Лу. Служи най-доверения си човек да следи служителите. Имам нужда от теб на Кио-Ест. Намери ги, следвай ги и разбери дали някой ги наблюдава. Да, сър, Керъл нито дума. В момента има трима души, които знаят, че има нарушение. Да, господин Масини. Двамата слу излязоха мълчаливо от офиса. Шибания Киоест. Снимката на Майкъл Улф и Маргарет Розентал щеше да цъфне във всяко парцаливо списание до сутринта. Докато в Сапоре Диа Море, Цареше тишина и спокойствие. На Кио Ест бе точно обратното. Мег беше изненадана, че издържаха почти 48 часа, преди да потърсят развлечение извън острова. Чартерът извън острова беше ексклюзивен за Сапоредия море. Само гостите му го използваха. Дадоха им мобилен телефон и бяха помолени да се върнат на пристанището до 10 вечерта с толкова много магазини и ресторанти и различни туристически места, където да прекарат времето си, Мек не беше сигурна, че 10 часа ще е достатъчно дълго. Те се скриха зад масивни слънчеви очила и отговаряха на любопитните минувачи, че Майкъл не е Майкъл, но да – той много прилича на актьора. Все пак Мек забеляза няколко мобилни телефона да се насочват към тях. Тя се постара да върви възможно най-близо до него, за да създаде впечатлението, че са заедно. По време на обяда във външния двор, Мек изпита необходимост да се обърне и да се огледа. Не знам как го постигаш, каза му тя. Не обръщай внимание, но някой ни наблюдава. Той свира мене и отпи от маргаритата си. Не е ли това идеята? Да видим дали папаракът ще ни последва обратно към острова. Да разберем дали инкогнитото е толкова сигурно, колкото казва Вал. Тя погледна през рамо, но не видя очите, които беше усетила. Да, значи това правим. Преструваме се на туристи и се връщаме на острова по-тъмно. Ако нищо не излезе във вестниците до сутринта, продължаваме нататък. И как точно продължаваме? Майкъл погледна на тръба на слънчевите си очила и размърда вежди. Аз съм повече от красиво лице на големия екран. Мек грабна чантата си и стана. Имам нужда от туалетна и ще се обадя набързо на сестра ти. Майкъл посегна към дадения им мобилен телефон. Не вярвам на това нещо. Ще използвам стационарен. Още ли имат? Мек се засмя, но се зачуди дали още има домашни телефони, докато се отдалечаваше. Тя заобиколи бара и установи, че пътят ти е препречен от три момичета по бикини. «Този из вас Майкъл Улф ли е?» попитаха те. Мек погледна към един азиатец, който ги наблюдаваше от другия край на бара. «Ако получавах цент всеки път, когато някой ме попиташе това», каза Мек. «Щях да съм богата, колкото Майкъл Улф». Най-младата от жените направи физиономия. «Бяхме сигурни. Съжалявам, че ви разочаровах». Тя си тръгна с лека усмивка. След малко намери телефон, който всъщност беше мобилният телефон на управителя на бара, и бързо се обади на Джуди. Здравей, скъпа, не ми казвай, че вече сте се върнали. Не, току-що започнахме. Измъкнахме се в Кио-Ест. Не мислех, че брат ми ще издържи една седмица в уединение. Островът е невероятен. Просто решихме да тестваме ограниченията по-рано. Слушай, искам да провериш нещо за мен. Открила си нов клиент. Нищо подобно. Дори не сме разговаряли с много хора – като се изключи собственикът на курорта и неговото семейство. Мек продължи да разказва на Джуди за Габи и нейния годеник. Помоли най-добрата си приятелка да потърси информация за винарната му в интернет и да се опита да научи нещо за мъжа. Ако той не е потенциален клиент, защо си правиш труда да го проучваш? Мек отново усети нечи поглед върху себе си, само че сега не беше до Майкъл. Сигурно ставам параноична. Музиката от външния струнен оркестър изпълни бара и разговорът по телефона стана труден. Нещо в него ме притеснява. Наречи го страничен продукт от проучването на мъже за Алианс. Беше очевидно, че майката на Габи не го харесва, но въпреки това нито Масини, нито Габи забелязваха. Нахалник ли е? Не. Просто. Много е плъзгав. Не мога да посоча нищо конкретно. А Габи е толкова сладка и наивна. Не ми се иска да пренебрегна предчувствието си. Звучи така, сякаш Габи се състезава за статуса най-добра приятелка. Мек отметна глава назад и се засмя. Ревнуваш ли? Джуди се изкиска. Винаги съм ти била на първо място. Тя не може да го отмени. Като единствено дете Мек се наслаждаваше на приятелството си с Джуди. Но сега, когато Джуди беше омъжена, някои от ежедневните неща й липсваха. Е, можеш ли го проучиш? Разбира се, Смятай го за уредено. Ако нещо ти се види съмнително, преда информацията на сам, тя може да разкопае по-дълбоко. Двете разговаряха още няколко минути, преди Мег да върне телефона на управителя. Липсвах ли ти? Попита тя, когато седна отново до Майкъл. Върнаха се на острова преди последния чартер и Вал още кипеше. Имаше моменти, когато сестра му беше тинейджърка и я чакаше да се върне от дома след среща. Но никога не се бе чувствал толкова стресиран. Разпитът на служителите не доведе до нищо. Той си отбеляза няколко пикантни клюки, които икономката предложи, но нищо от информацията не помагаше да се определи кой и защо е направил кадъра и му го е изпратил. Дали Маргарет не бе накарала някого да направи снимката и да му я е изпрати? Жената, с която се свърза онлайн, може би, жената, с която се запозна лично. Той не беше сигурен. Не откри грешка в спонтанния й отговор на някои най-прости въпроси. Нейната реакция към майка му, начинът по който се ангажира в разговор с сестра му, във всичко това тя прояви искреност, която той смяташе за истинска. Що се отнася до Майкъл Улф, човекът си беше актьор. Вал знаеше, че не трябва да взема за чиста монета нищо, което той е казал, също както при политиците. Обаче, ако това, което бе докладвала икономката за оговорката за спане, беше истина, Лъжите се трупаха, но пикантната клюка бе оставила усмивка на лицето му. Майкъл Улф и Маргарет Розентал може да бяха полезни приятели, но ползите не започваха и не завършваха в спалня. Информацията го развълнува и го накара да се запита защо бяха дошли. Защо в Сапоредия море? Защо заедно? Защо сега? Защо идеята, че гостите му спят в две различни спални, го зарадва? Може би защото беше минало доста време, откак се бе чувствал привлечен от жена. С изключение на хотела, нямаше много неща, които да го интригуват. Беше посветил всяка минута от живота си на острова. Да подсигури сестра си и майка си беше от първостепенно значение. Е, от време на време имаше по някоя кратка афера. Повечето връзки бяха физически, без истинско чувство – а Маргарет Розентал беше загадка в колоритна опаковка с много слоеве, които трябва да развиеш, за да разбереш какво я е движи. Странно, самата Маргарет сякаш бе истински извор на чувства. Имаш нужда от терапия, Вал, Промърмори той на себе си. Отблъсна мислите си за жени и продължи да търси в интернет скорошни снимки на Майкъл Улф. Улф влезе в кабинета му 30 минути, след като Улф и Мек се бяха върнали във вилата си. Беше късно, Човекът беше работил много след работното си време, но той никога не се оплакваше. Какво можеш да ми кажеш? Лу започна да описва всяка тяхна крачка от момента, в който ги беше открил. Не са привличали внимание към себе си, правиха обичайните за туристи неща, скриха се зад огромни слънчеви очила и се разхождаха. Дори мис Розентал каза на някой от феновете му, че би забогатяла, ако й даваха подцент всеки път, когато бъркат с пътника и с майка Лулф, срещнаха ли се с някого? Лу поклати глава. Никакви дълги разговори. Снимки. Няколко от мобилния телефон, който им беше даден от тук. Нищо повече. Телефонът беше проверен по протокол. Никакви снимки, включително на някой от другите ни гости. Нищо подсказващо. Ваканционни снимки. Вал разтърка носа си. Именно. Дръж ги потоко. Вече е направено, Шефе. Благодаря Лу. Наспи се. Имам чувството, че ще бъде дълга седмица. Вал мина с количката си за гости по край вилите и реши да се разходи по плажа обратно до офиса си. Обикновенно разходката, морето, луната, която светеше над водата, го успокояваха. Не и тази вечер. Тази вечер му се искаше да се посъветва с баща си и можеше само да се надява, че той го води на някъде мълчаливо. Вал беше млад, когато баща му почина. Беше завършил последната си година в гимназията и си спомняше ясно последния поглед, който баща му отправи към него. Вал искаше да прекарва времето си с приятели, да празнува живота, както всеки друг 17 годишен би правил. Баща му разбираше това, но не го одобряваше напълно. Някои от приятелите на Вал от онова време попаднаха за известно време в затвора. Не че той би се наредил сред тях, но ако израстваш в голям град като Нью Йорк, е трудно да не познаваш деца, от всички слоеве на живота. Родителите му се бяха грижили добре за него и Габи, но със сигурност не живееха на Парк Авеню. Все пак имаше един поглед между него и баща му вечерта, когато Масини Старши бе починал от инфаркт, който остана в съзнанието на Вал за цял живот. Вал бързаше да излезе с приятелите си, когато баща му го спря с неуместна преградка. Когато той се дръпна, баща му се взря в очите му. Погледът му казваше две неща. Вярвам ти разчитам на теб. Сега, години по-късно, чувството във вените му беше същото като онова. Той купнееше да се довери и да разчита. На някого. Мина покрай вилата на Розентал и Улф, като опорито се стараеше да не зяпа. В задната част на къщата лампите светеха, но отпред беше тъмно. Тази вечер камерите нямаше да уловят нищо. Утрешният ден обаче щеше да се окаже съвсем различна история. На другата сутрин, много преди изгрев слънце, Вал отпи глътка от първото си кафе за деня и отвори електронната поща. Изкочи негова снимка. Вал се видя да се взира в тъмната къща на Улф с морето зад гърба си. Върху нея падна сянка и отвлече вниманието на Мек от дрямката, в която се опитваше да се отпусне. Може би без за съжаление, че отвори очи, защото откри чифт панталони с доста внушителна издотина, скриваща слънцето но тя установи, че откъсва поглед, за да проследи прекалено облечения силует с широки рамене, частично избръснато лице, тъмни очи. Господин Масини, госпожице Розентал, прекалено облечен сте за басейна, не мислите ли? Тежестта на очите му премина по откритата и кожа. Банските скриваха важните части, но не оставяха много на въображението. Тя не можа да разбере дали устните му трепнаха от възхищение от това, което виждаше, или от неодобрение. Така или иначе, тя се почувства като ученичка от католическо училище. Появила се в първия учебен ден с неподходяща униформа, което всъщност и се бе случило, когато родителите й решиха да игнорират предположението на баба й и дядо й, че общественото училище ще се окаже най-доброто. Погледът му се спря върху бедрата й и мек почувства нужда да се свие. Но вместо това тя просто заяви на мъжа. Зяпате ме, господин Масини! той трепна, сякаш събуден от вътрешно земетресение. Моля ви, наричайте ме Вал. Вече сме на малки имена. Вал отстъпи назад и пъхна ръце в джобовете си, сякаш не знаеше какво да прави с тях. Той не беше нищо повече от самонадеян преди тя да пристигне, но така и харесваше много повече. Окоръжавам всички мои гости да ме наричат по име, но все пак не предлагате Валентино. Мислих, че предпочитате само приятелите ви да се обръщат към вас с Вал. «Не сме ли приятели?» Мек не можа да се сдържи и се засмя. «Разбира се, Вал, нека бъдем приятели. Можете да ме наричате Маргарет». Мис Розентал ми напомня за Леля ми, която така и не се омъжи. Очите му се смееха, въпреки че устните му не го показваха. «Не използвате ли, Мек?» «Да не избързваме, Вал!» Мъжът се засмя. «По дяволите, това беше секси, гърлен смях, който върна нещо от момичешкия и живот». Сега, когато се разбрахме за името, защо стърчите над мен, облечен в костюм от три части, докато аз съм почти без нищо? Смехът на Вал пресъхна и той облиза устни. Гуркият наистина нямаше шанс с нея. Налагаше се да бъде политически коректен, докато тя можеше да го дразни колкото си ще. Ме го божаваше да дразни. Исках да отправя покана за обяд към вас и господин Улф. Тя повдигна коляното си и забеляза, че очите му проследиха движението. Обяд. Да. Това е храненето между закуската и вечерята. Може би тя не беше единствената, която можеше да дразни. Не мога да отговоря от името на Майкъл. Отспива си след вчерашната текила на Киоест. А, да. Как мина пътуването извън острова? Всъщност забавно. Никога не бях ходила там. Част от веселието напусна лицето на Вал. Относно обяда. Това официален обяд ли е? Тя демонстративно плъзна поглед по костюма му. Трябва да ви кажа, че да се обличам официално посред бял ден по време на вакансия, не ми се вижда много привлекателно. Небрежно облекло е добре. Искате да кажете, че притежавате и неколосани дрехи. Той подръпна яката си. Живее на остров, Маргарет, разбира се. Той наистина беше забавен. Тогава ще обядваме. Дори да е само за да видя какво смятате за островно облекло. Вал се ухили. Очите му се плъзнаха нагоре по тялото й и тя усети, че бузите й се затоплят. Макар, че не бих се оплакал, но бикините може да са малко неподходящи. Подяволите, това комплимент ли беше? Защо, господин Масини, флиртувате ли с мен? Дълбокият му поглед намери нейния. Само проверявам какво е необходимо, за да ви накарам да се изчервите, Маргарет. Той се обърна и отдалечи перфектния си задник към офиса. Шеста глава. Майкъл използва това, че сутринта е сам, за да поспи и да обмисли възможностите си. За няколко кратки мига предишния ден той и Маргарет се бяха смесили със света. Да, усещаше очите, погледите, но имаше кратки моменти, когато никой не ги доближаваше и не ги разпитваше. Нещо друго, което виждаше, което правеше всеки път, когато се криеше в тълпите от хора. Двойки. Истински двойки. Не всички съвпадаха с начина, по който обществото смяташе за правилен. Представата за тези двойки извика вълна от завист, каквато не бе очаквал. Не е като да не беше забелязвал любовници преди. Не, не съжаляваше за живота си, как би могъл. Беше търсен още преди да навърши 20 години. В Холивуд, филмовите продуценти и феновете му го бяха направили известно име на големия екран. Той обичаше холивудския си живот през 95% от времето когато бе казал на Мек, че иска Холивуд, но и любовен живот, го беше изстрелял без много да мисли. От тогава не мислеше за нищо друго. Тук може би се намираше в едно от най-красивите, най-спокойни места, на които е бил от години, а той искаше повече. Майкъл посегна към телефона до леглото си и набра своя асистент. Тони отговори след третото позвъняване. Тони, подяволите, Майкъл, мислех, че ме базикаш, като казваш, че мобилният ти е изключен. Майкъл иначе би се разтревожил от напрегнатостта на Тони, но сега се образи, че това беше нормалния, работен тон на човека. Мек те предупреди. Кой ти взе мобилния телефон? Това е тероризъм, Пич. О, сега драмата. Кажи ми, че ме няма в никой от таблоидите. Тони се засмя. Цената да нямаш мобилен телефон може да ти върши работа, но не и на мен. Нищо не ми се показва. Мек беше дала инструкции на Тони, сякаш тя бе негов клиент, а не Майкъл. Вчера цял ден бяхме на Ки ест Нещо от там. Имаше няколко туита, но нищо конкретно. Майкъл усети усмивка, която разтегли устните му. Звънни на острова, ако това се промени. Ще го направя. Кога се връщаш? Няма да се върна по-рано. Не и ако плановете му проработеха както искаше. Наслаждавай се, Майкъл. Уведоми ме, ако имаш нужда от нещо. Добре. Майкъл затвори и набра друг номер. Хей, Райдър. Майкъл се обажда. Вал почти очакваше Мек да се появи по бикини, високи токчета и ярко червило. Но се оказа, че е успяла да облече рокля без ръкави и да обуе семпли сандали. Червилото беше бонус. Тя беше сама. Габия е посрещна на входа. От мигновеното нацупване на сестра си, Вал разбра, че Майкъл няма да се присъедини към тях. Вятърът изригна от към океана, издухвайки дима от бърбекюто право в лицето му. Валго разпръсна, размахвайки ръце и се зае с карата, намали температурата и затвори капака. Когато вдигна глава, забеляза погледа на Маргарет върху себе си. Тя плъзна очи по него, както той бе направил по-рано през деня и кимна леко. Купринено памучни къси панталони може да беше малко прекалено за обедно барбекю, но беше свежо и нямаше нищо колосано. Една ръка го потупа по гърба и го измъкна от унеса. Не ми каза, че ще имаш толкова много красиви гости. Вал погледна в очите стария си приятел. Всичките ми гости са красиви. И млади, прекалено млади за старите ми мераци. Вал се усмихна. Бяха се запознали с Джим през първите седмици след отварянето на курорта. Почивката и отпускането бяха висока цел за човека, който беше казал не на петата си съпруга. Проблемът беше, че човекът не знаеше как да бъде необвързан, не знаеше как да дочака правилната жена. Той беше едва в началото на 60-те, беше отгледал няколко деца, не всички от тях негови, и имаше повече житейски опит в палеца на крака си, отколкото вал за всичкото време от как се помнеше. Не всичките ми гости са 20 годишни. Каза му Вал. Джим кимна към Мек. Тази е. Да, Вал знаеше. На Маргарет Розентал и оставаха няколко месеца до 27-я рожден ден, което и личеше споменът за нея по бикини, втренчена в него, никога нямаше да напусне паметта му. Как беше успял да наниже две последователни изречения по край басейна, никога нямаше да разбере. Все пак я беше поканил, чудеше се дали ще доведе спътника си и планираше да я опознае малко по-добре. Искаше да разбере дали тя стои зад снимките или някой друг я наблюдава. Вал чу как месото на скарата цвърчи и вдигна капака, за да се увери, че не е направил на въглен обяда им. О, боже, вие сте Джим Люис! Маргарет успя да прекуси стаята за миг. Само, че тя не гледаше Вал, гледаше Джим със светнали очи, а вие сте моята бъдеща съпруга. Маргарет Розентал се изчерви. Страните й пламнаха, усмивката й стана по-чезарна, отколкото Вал беше виждал досега. Зеленокото чудовище, известно като ревност, го цапардоса по главата. По дяволите, наистина ли? Срещам Джим Луис, шибания Луис на острова на фантазиите и дори не мога да го снимам. Джим се изсмя гърлено и пусна баритон, който да можеше да разтърси Карнеги хол. Такива са правилата, госпожице. Мек. Мамка му. Тя протегна ръка и се изчерви още повече, когато Джим я целуна. Мек. Вие току-що го срещнахте и му е позволено да ви нарича Мек. Вал не успя да измисли нищо друго. Имам фен тук, Масими. Стига. Не ми разваляйте специалния момент. Вал изгледа нейния фен и осъзна, че вижда истинската Маргарет Розентал. Тази жена, тази с нефилтрирания език и широко отворени очи, беше жената, решена да си пробие път до неговия остров. Тази жена, Вал искаше да я опознае напълно. Твърде млада сте за да познавате островът на фантазиите. Едноименният филм е базиран на телевизионен сериал от 1977 година бележка на преводача. Родителите ми го имаха на видеокасети. Продължавам да търся мини масини, но такъв няма. Джим се потупа по гърдите и избухна в смях. Това боли. Аз съм толкова стар. Мек се изкиска. Огледа се и изгуби част от усмивката си. Съжалявам. Точно аз би трябвало да знам да не се нахвърлям върху знаменитости. Точно вие. Беше ред на Вал да се намеси. Маргарет е тук с Майка Улф. Актьорът. Да, отвърна тя. Боже, слушам ви от години. Вал забеляза, че Джим не е пуснал ръката й и зъбите му изкърцаха. Фенка ли сте на блуса? Слушах всякаква музика. Блусът остана. Прочувствена музика с цел, достойна за пеене. Вал се мушна между тях, усети усмивка, когато Джим пусна ръката на Мек. Певица ли сте? Да. Не. Мек погледна Вал и бързо отмести поглед. Работя в офис. Джим наклони глава. Но пеете, не като вас. Той се усмихна. Нещо изпука и тримата се обърнаха към скарата. Мини аз от кошмарите не е тук, масини. Можеш спокойно да вземеш това. Джим го побутна и се засмя. Вал извади месото от скарата за рекордно кратко време, за да спаси обяда им. Готварски умения? Попита Мек. Вал избута месото върху приготвеното плато. И не нося вратовръзка. Тя вдигна платото и се ухили. Когато сте покъси панталони и бос, ще говорим. Джим се засмя. Тази ти сви номера, Вал. Джим Шибания Люис. Промърмори Мек, докато се отдалечаваше. Какви са шансовете? Мек го разбираше. Наистина разбираше какво е луди фенове да срещнат своята икона. Джим Люис беше част от живота й, откакто и свири първата си нота на пиано. Разбира се, той беше много по-нисък, по-закръглен и грубоват, отколкото си го представяше, но беше Джим Люис. И той познаваше Вал. Тя облиза устни. Вал може и да не беше облечен в небрежно островен стил, но развяващата се купринена Риза и свободните панталони бяха далеч от задушаващите риза и вратовръзка, с които го виждаше от първия ден. Дори беше пропуснал бръсненето и подяволите. Това ако не беше секси, донесете това тук госпожа Масини и махна да отиде до отрупаната с храна маса. Мек остави платото с изпечените ребърца и пиле в средата на масата. Перфетто! Габи кажи на Луна да донесе плодовете и да започваме да се храним. Да, мамо! Габи намигна на Мек и изчезна в частната вила. В далечната северна част на острова се намираше личното пространство на Вал Масини. Мек не можеше да не се запита дали огромният океан пред дома му не беше мястото, където се гмуркаше гол. Само шепа гости се разхождаха източната градина, където се състоеше обядът, предназначен само за гости с покана. Пространството можеше да побере стотици, без да изглежда пренаселено. «Красиво е, нали?» попита госпожа Масини. «Не съм виждала и едно местенце на този остров, което да не е!» отвърна Мек. Възрастната жена се усмихна. Валентино работи усилено, за да направи тази магия. Мек откри, че погледът и се мести към Вал, той улови очите й за една милисекунда, преди тя да се обърне. Взема ли си някога почивка? Госпожа Масини свира мене. Това е неговата почивка. Да сготви храна, веднъж седмично, вместо да чака на готвача си. Погледът на Мек се плъзна по масата, отрупана с гарнитури и газирани напитки. Няколко бутилки вино – охлаждащи се в контейнер. Нещо ми подсказва, че Вал не е направил всичко това. Майка му се засмя. Той пече на скара. Тя побутна с пръст ребрата и го облиза. Момчето ми е майстор на скарата. Хвалиш се със сина си. Джим се доближи до мек и моментално на лицето и на усмивка. Просто изтъквам кулинарните му умения. Очите на госпожа Масини срещнаха тези намек и останаха там. Вие готвите ли? Мек си помисли за микровълновата печка от дома, за пълния фризер с полуготови ястия. Зависи какво разбирате подготвяне. Джим се засмя и Вал се присъедини към тях. От никоя от моите съпруги не се изисква да може да готви. Обяви Джим. Госпожа Масини се намръщи. Джим се засмя. Мек усети как бузите й се затоплят, когато Вал каза. Може би ако намериш жена, която готви, все пак ще се ожениш за нея. Джим плесна смесестата си длан вал по гърба. Може би трябва да опитам. Какви са тези приказки за съпруги? Има ли друга госпожа Луис някъде наблизо? Поинтересува се госпожа Масини. Личната икона на Мек преметна ръка върху раменете й и я придърпа към себе си. Не чули? Мек ме обича и пее. Това трябва да означава нещо. Мъжът флиртуваше с стил, Мек не можеше да не му го признае. Вярно ли е? Очите на госпожа Масини блеснаха за миг. Какво е фамилното име на Мек? Джим погледна към небето и се наведе по-близо към нея. Каква е фамилията ти? Розентал. Джим отстъпи с закачлива усмивка. Еврейка. Това може и да не проработи, каза черният чайник на еврейската тенджера. Джим отново я придърпа към себе си. Можем да вбесим всички, ако се оженим. Човекът се шегуваше, но дяволите да го вземат, беше забавно да участваш в шегите на Джим Люис. Майка ми е католичка. Това накара Джим да се отдръпне, само за да се засмее. Децата ни щяха да са толкова объркани. Прекалено си стар, за да й дадеш деца, каза Вал с намръщено лице. Казвали сами, че здрав мъж може да има качествена сперма до смъртта си. Мек намери очите на Вал и ги задържа в своите. Габи се върна на партито и попита. Какъв е този разговор за деца и смърт? Нищо скъпа. Джим е просто безрамен флиртаджия и си намери публика в лицето на бедната госпожица Розентал. Каза госпожа Масини. Наричайте ме Мек. Госпожа Масини я е потупа по ръката и Мек забеляза, че лицето на Вал се смръщва. Джим те нарекал своя бъдеща съпруга. Попита Габи. Направи го. Габи завъртя очи. Имаш нужда от ново брачно свидетелство. Вал се дръпна и покани всичките си гости да се хранят. Мястото на Мек се оказа до Габи и госпожа Масини. Вал и Джим разговаряха с неколци на гости, смехът им се носеше на двора. Наистина ли не готвиш? Попита госпожа Масини по средата на храненето. Микровълновата кухня счита ли се за готвене? Гави примигна. Не си го казала. Госпожа Масини остави вилицата си. Как ще си намериш съпруг, ако не готвиш? Мек се сети за нейната база данни, пълна с потенциални съпрузи. Ами, сигурно знаеш все пак как да сготвиш нещо. Спагети, Лицето на възрастната жена Грейна. С сос от буркан и инстантна паста в опаковка. Лицето на госпожа Масини помръкна. Габи изпъшка. Нека го кажа още сега. Бягай, Мек, бягай. Пастата не е нещо, което идва в опаковка. Гласът на госпожа Масини придоби демонски нотки и не беше нещо, което просто смъртният може да пренебрегне. В моята къща. Баща Еврейн, майка Католичка. Чух госпожа Масини размаха ръкава във въздуха. За да намериш правилния мъж, трябва да знаеш как да приготвиш правилно поне едно ястие. Всъщност не търся правилния. Достатъчно. Някои можеха да кажат, че се усещали как света трухва. Но мек лично никога не го беше усещала. Решителността в гласа на госпожа Масини, нейните думи и надвисналото бедствие, изписано по лицето на Габи, накараха мек да се сгърчи. Госпожа Масини присви очи и размаха ръка във въздуха. Джими, Мек хвърли поглед към Габи, която гледаше към ливадата. Джим Луис кимна и се приближи към тях, вал до него. След като мъжете застанаха до госпожа Масини, тя се отпусна в стола си и се усмихна непринудено. Да, госпожо, ще пееш тази вечер, нали? Вал ме помоли да го направя. Очите на госпожа Масини не се откъсваха от Мек. Ще изпеете нещо с госпожица Розентал. Ченето на мек овисна. Каза, че пееш, напомни и възрастната жена. Мълчание. Но ще пееш с господин Люис, а утре ще се върнеш тук, за да те науча да приготвяш поне едно ястие. Израснала с комбинация от еврейска вина и солидна доза католически нравоучения, Мек знаеше кога един родител ще спечели. Мамо, ако Мек не иска, започна Вал. Мек вдигна ръка. Няма нужда, Масини. Възможността да пее с Джим Льюис беше прекалено страхотна, за да я подмине. Само, че и се искаше една малка промяна в договорката. При едно условие. Всички погледи бяха вперени в нея. Някой да записва. Джим повдигна вежда. Само ние, каза Мек. Ако се провалим, вие вземате видеото. Ако не, аз ще го запазя за внуците ни. Да нямаш предвид нашите внуци. Засмя се Джим. Вал завъртя очи, Габи се засмя. Госпожа Масини чакаше. Сделка? Попита Мек. Седма глава. Коя беше жената, превзела тялото на Маргарет? Забавната, смеща се, флиртуваща жена не приличаше на лицето, което Вал си представеше, когато прочете първия имейл с молба да дойде на острова. Тя заплени майка му и сестра му преди чиниите от обяда да бъдат отнесени. И Джим, ако мъжът не беше с 30 години по-стар от Маргарет, Вал можеше да се тревожи. Слънцето беше прехвърлило пладне и повечето от гостите му бяха напуснали, когато Вал усети, че телефонът му вибрира. Керал знаеше, че не бива да го безпокои по време на свободния му следобед. Не, че Вал някога се беше чувствал така, сякаш не е на работа. Притежаването на островния курорт винаги е било работа на пълен работен ден. Дори когато напусна Кис – той никога не напусна наистина работата си. Вал погледна кой го търси и като се извини, се отдръпна за да отговори на Керъл. Извинете, че ви безпокоя, господин Масими. Сигурен съм, че нямаше да го направиш, ако не се налагаше. Какво мога да направя за теб? Имаме малък проблем. Вал моментално се сети за снимките в електронната си поща от последните два дни и затъй дъх. Какъв? Изглежда господин Улф иска към него и госпожица Розентал да се присъедини още един гост. Иска, Керъл прочисти гърлото си. Връща се от Кио с господин Райдър Джерард. Двамата вече са на път. Капитан Стивен очаква вашите заповеди. Имаше моменти, когато гостите му имаха неочаквани добавки към тяхната група и да, не един би хванал някой случайен в Киоест и би го довел. Но майкъл Улф. И като се имаха предвид тези снимки, които се появяваха всеки ден в електронната му поща. Вал премести поглед към Маргарет, чуя да се смее на нещо, което Джим казваше. Какво знаеше тя за този райдър Джерард? Как можеше да обядва с него и семейството му и да не споменеше нищичко за това, че ще идва някой друг? Направи бърза проверка, разбери къде живее този човек. Вече го правя. Кажи на Стивън да обикаля острова, докато не разберем, че този човек не е подставено лице. Да, сър. Вал затвори телефона и се приближи до семейството си. Маргарет срещна погледа му и смехът й огасна. Майкъл не си отспиваше след нощ, прекарана в пиене. Той се скиташе извън острова. Подозрение за жената и мъжа накара кръвта на Вал да кипне. До тук с доверието към нея, някой не изглежда много щастлив. Вал игнорира коментара на сестра си и насочи вниманието си към Маргарет. Може ли да говоря с вас? Маргарет се отласна от масата и се приближи към него. Той инстинктивно я хвана за лакътя и я е отведе на страна, за да не чуват останалите. Защо имам чувството, че ме водят в кабинета на директора? Попита тя. Вал не откри никакъв хумор в гласа й. Кой е Райдер Джерард? Попита той без всякакво предисловие. Моля, той спря и се обърна към нея изглежда, че вашият полезен приятел иска и друг гост да се присъедини към партито ви. Тя примигна няколко пъти, докато успее да смели думите му. Който е? Не ми се преструвайте на свенлива, Маргарет. Майкъл изобщо не спи в спалнята ви. Тя скръсти ръце пред гърдите си, очите й святкаха обвинително. Не се преструвам на свенлива, господин Масини. Майкъл беше във вилата ни, когато излязох, за да се присъединя към вас тук. Ако си е тръгнал после, това е новина за мен. Не че ми е изпратил съобщение къде се намира. Предполагам, че следващото, което ще ми кажете, е, че господин Улф не ви е споменал нищо относно това, че има намерение да покани приятел, който да се присъедини към вас. Тя вирна брадичка. Изглежда, вече ме обвинявате, че лъжа, господин Масини. И с каква цел? Аз съм тази, която уреди престояни тук. Майкъл знае, че проверявате миналото на всеки гост. И разбира причината много по-добре от всеки друг тук. Ако моли някой да се присъедини, значи има основателна причина. И този човек заслужава същото доверие, както вашата майка, например. Не намесвайте майка ми в този разговор. Знаете ли, масини, впрегнете в работа уменията си за общуване с хора, може да са ви полезни. Не съм ви враг. Сигурността на моите гости е от първостепенно значение. Сякаш не го знам. Не искам изненади. Тя го изгледа гневно с стиснати усни. Тук не става дума за някой фалшив роднина, натрапил се за рождения ви ден. Кой е Райдър Джерард? Не мога да ви кажа. Вал сви ръцете си в юмруци и ги пъхна в джобовете си. За един кратък миг Маргарет само се взираше в него. Това беше визуална игра на котка и мишка и Вал имаше тайното подозрение, че той е на път да загуби. Тя издиша шумно. Чуйте, Вал, Наистина не знам кого Майкъл има намерение да кани на острова. Но аз познавам Майкъл. Той рядко има вакансия или дори обяд, без орди от фенове, които искат частица от него. Предполагам, че се чувства в безопасност тук. Не мисля, че има някакви медии, които ни наблюдават, от как сме пристигнали. И може би Майкъл иска стар приятел да се присъедини към нас. Сигурна съм, че който и да е господин Джерард, той е напълно безопасен. Вал се подразни колко искрено прозвуча тя. Колко невинни бяха очите й. И не сте разстроена, че някой прекъсва почивката ви. Защо ще ви моли за такова нещо? Това не е. Леко повдигане на устните на Маргарет го накара да преглътне думите си. С Майкъл сме приятели. Полезни приятели. Тя повдигна лявата си вежда и замълча. Точно така. Беше ли Маргарет по-добра актриса от своя спътник? Мамеше ли го сега? Вал се ядосваше, че не я познава достатъчно добре, за да й се довери. Добре, Маргарет, стига господин Джерард, да не е известен престъпник или да работи за медиите. Ще уважа мълбата на майкъл. Тя се усмихна. Усмивката й беше заразителна, и той усети как устните му се разтягат в отговор. На колко години беше Габи, когато баща ви почина? Въпросът го свари неподготвен и той отговори без да се замисля. На 14. Значи всичките и срещи трябвало да минат през вас. Аз бях мъжът в къщата. Трябва да сте бил страшен гадняр. Вал поклати глава. Бях. Страшен гадняр за нея. Без да се обиждате, Масини, но щяхте да сте най-лошият училищен директор. Братята ви не са ли се грижили за вас? Аз съм единствено дете, Масини. Факт, който може би щяхте да знаете, ако бяхте проверили по-внимателно. Дори аз знам къде сте роден, в кой колеж сте учили и каква е била специалността ви. Тя се обърна и тръгна да се отдалечава, преди той да е осмислил думите й. Вал посегна към нея, но когато тя погледна ръката му, която я държеше за лакътя, той ми го ми е пусна, сякаш беше направена от горещ катран. Маргарет го накара да занемее с едно изречение. Роден сте в Нью-Йорк, прекарвали сте летата в Италия преди баба ви и дядови да починат – после сте отишли в Нью-Йоркския университет, предполагам, за да останете близо до дома, за да се грижите за майка си и сестра си, след като баща ви е починал от инфаркт. Как? Вие не сте единственият, който проверява миналото масини. След тези думи Маргарет се обърна и си тръгна. Мътните да те вземат, Майкъл, изруга Маргарет, влизайки в вилата. Майкъл стоеше в кухнята и наливаше вино в две чаши с сияйна усмивка на лицето. Здравей, скъпа, предполагам, вече си чула, че имаме компания. Преди Мек да успее да каже нещо, един мъж, малко по-нисък от Майкъл, но почти със същото хубаво телосложение, влезе в стаята. Райдер Джерард, предполагам, гостът на Майкъл се усмихна смутено. Вие трябва да сте Мек. Мек подаде ръка, промърмори, приятно ми е да се запознаем, и се обърна към Майкъл. Трябваше да ме предупредиш, Майкъл. Беше решение в последния момент. Островът не е толкова голям. Можеше да ме намериш да ми кажеш. Ти не беше тук. Райдер се отдръпна. Трябва ли да си тръгна? И Майкъл, и Мек произнесоха едновременно. Не. Без много да мисли, Мек се приближи до прозорците и започна да дърпа сенниците. Масини ме притисна въгъла. Попитаме за неочакваният и гост. Направих се на глупава, което не беше трудно, тъй като не знаех какво става. Тя дръпна последната штора и се отдръпна. Майкъл подаде чаша вино на Райдър и извади друга от шкафа. Мек пое виното, въпреки че и се искаше да обърне нещо много по-силно, и седна срещу Майкъл и приятеля му. Когато Райдър се премести в другия край на дивана, Мек се засмя. Моля те, Райдър, предполагам, че ти си приятелят на Майкъл, учителят. Гласът на Райдър придоби мекота, в пролет на вакансия сме. Колко удобно. Почакайте. Майкъл не беше ли настоял за тази седмица, различна от онази, която тя предложи преди да уреди вакансията им? Планирал си го. Майкъл вдигна поглед към тавана. Не бих употребил точно тази дума. Мек остави виното си на страничната масичка и се наведе напред. Майкъл! Просто се надявах окей, okay, когато вчерашният ден не доведе до нищо, освен до един твит, се обадих на Райдър. Как можеше да му се ядосва? Защо не спомена нищо? Тъй като установих, че е най-добре да даваш възможно най-малко информация на възможно най-малко хора. Стига, Майкъл, знаеш, че можеш да ми се довериш. Знаеш го. Майкъл отпусна ръката си върху бедрото на Райдър и я остави там, докато върху лицето му се разливаше блажена усмивка. И какъв е планът? Поинтересува се Мек. Какво да кажем на всеки, който ни попита? Колкото и да ми харесва да бъда момичето в една тройка, не съм сигурна, че ще се вържат на това оправдание. Райдер покри ръката на Мек със своята и я уведоми за техния план. Количката за голф с една пейка, с която разполагаха, беше сменена с такава, която побира четирима. Самата количка пристигна малко преди вечеря. Вал обръщаше внимание на детайлите, Мек трябваше да му го признае. Мек, Майкъл и Райдер вечеряха във вилата и след това се облякоха за вечерни забавления. Мек не можеше да е по-доволна от гардероба, пълен с нови рокли. Тя не спираше да се усмихва. От всички хора на света, с които да се окаже едновременно на острова, възможността да пееш Джим Луис беше мечта, която тя дори не бе осъзнавала, че има. Единственото, на което трябваше да се съгласи, беше урок по готварство от госпожа Масини. «Разкажи ми отново за този Джим Луис!» Майкъл закопча ципа на вталената и рокля отзад и я потупа по рамото. Не мога да повярвам, че не знаеш кой е. Аз слушам рок. Мик се обърна към огледалото в цял ръст и намести бюста си. След като оправи деколтето си, тя се премести до ръба на леглото, за да си обуе обувките. Е, подгответе слуха си за нов звук. Джим Луис ще ви накара да почувствате всяка дума, която пее, за разлика от всичко, което твърдият рок може. Тя също обичаше рока, но би предпочела задимения с блус пред концертна зала. В смисъл блуса, незадимения бар. Готови ли сме? Райдър надникна в стаята. Чакаме момичето. Мек се изправи, с още четири инча по-висока от предвиденото от природата и взе чантичката си. Готова съм. Обградена от две страни с двама привлекателни мъже, тя измина краткото разстояние до количката за голф и се намести на седалката. Беше минало известно време, откакто не беше имала публика. Само караоке, ако това изобщо се броеше. Истината беше, че не беше отделяла време за друго, освен за пианото си, в продължение на почти година. Това и липсваше. Отрано беше разбрала, че да се изкарва прехраната с пеене е начинание, с изгледи за малък успех, което не искаше да преследва. Не помагаше и това, че астмата я държеше далеч от задимени барове. Камо ли концертни зали? Нервна ли си? Попита Райдер от задната седалка. Развълнувана. Да, може би беше малко нервна. Изглеждаш страхотно». Тя прие комплимента на Райдър с усмивка. «Вал, наистина ли ти създаде неприятности, когато чу, че съм искал да доведа гост?» Майкъл завиза тъгъла по пътеката право към главната вила, в която се помещаваше нощният клуб, където Джими щеше да пее. «Този човек наистина ми няма доверие». Майкъл се намръщи. «Не разбирам защо. Не ме познава», каза Мек, когато спряха за дози на колички за голф. И не е могъл да научи много за мен чрез нормалните канали. Ако няма някаква скрита мръсотия, защо ще е толкова недоверчив? Мисля, че това може да е проблемът. Всички тук. Добре, де. Много от тези тук спотайват по някоя мръсничка тайна. Когато човек няма какво да крие, няма и какво да губи. Майкъл заобиколи количката и помогна на Мек да излезе. Не е могъл да пробие Алианс. Не би могъл да открие нищо за Алианс само съвършенства бариерите много преди аз и ти да се появим тук. Не мисля, че харесвам този вал, каза Райдър. Това продължаваше да си повтаря и Мек, но всеки път след като го срещнеше лично, си задаваше въпроса какво лошо има да флиртува с този мъж. Има само един малък проблем, каза Майкъл. Те отидоха до вратата на нощния клуб и се срещнаха с предмета на разговора си. Той беше отново в костюм, черен и перфектен за домакина на вечерта. Беше успял да се избръсне, как не го е срам, и от него лъхаше на мускус от сандалово дърво. Тя облиза устни и отхвърли желанието си да отиде по-близо до мъжа, за да почувства пълния ефект от аромата на неговата кожа. Очите му се плъзнаха надолу и затанцуваха бавно нагоре по тялото й. Изглеждате зашеметяващо, Маргарет. Благодаря. Без много да мисли, тя протегна ръка напред и оправи папионката му. Джеймс Бонд се обади, искаше да знае кога ще му върнете костюма. Погледът му падна върху устните й и усмивката му се разшири. Вярно ли е? Такъв слух се носи. Мек се освободи от погледа му. Валентино Масини бих искала да се запознаете с Райдер Джерард. Двамата мъже си стиснаха ръцете. Надявам се да се насладите на престоя си на острова ми. Красиве, оценявам, че ме приехте толкова бързо. Няма проблем. Ако имате нужда от нещо, само помолете. Мек потисна порива си да извърти очи, когато поредната групичка гости застанаха за тях. Имам маса за вас близо до сцената, уведоми ги той. Подаден знак метр, дотелът ги прие вътре и ги помоли да го последват. След като тримата седнаха и поръчките им бяха взети, те продължиха разговора си. Виждаш ли проблема? Обърна се Майкъл към Райдър. Съвършено ясно. Мек наблюдаваше Вал на вратата, леката му усмивка и елегантност в маниера към другите гости я накараха да се запита дали той се съмняваше и в тях. Знаете ли какво? попита Мек. Вал сигурно беше усетил погледа й, защото присви очи към нея. Тя нарочно погледна към мъжете, до които седеше. Какво? Райдър се ухили и Майкъл се засмя. Може и да не ти вярва, но яко си е паднал по теб. Дръж приятелите си близо, а враговете още по-близо. Нали така казват? Продължаваш да си го повтаряш, Мек. Кажи ми само как работи това. Осма глава. Той не можеше да спре да се взира. Тя беше излязла сякаш от плакат на секс, символ от 30-те. Белите и меки гърди, надничащи от прилепналата червена рокля, стесняваща се на талията. Подгъват спираше над коленете й и имаше лека цепка отзад. Малки черни маниста минаваха по ръба на чорапите й. Краката й бяха пъхнати в обувки с тънки токчета с каишки, които се увиваха около глезените. Отвън беше идеално излъскана, скрит вътре хъплив език. Вал искаше цялата опаковка. Но Вал не беше единственият, който гледаше. В нея се пулиха мъже от всякаква възраст и положение. Господ да му е на помощ, ако тази жена пееше толкова секси, колкото изглеждаше. Това мек ли е? чувал от дясно гласа на сестра си. Той кимна без да я погледне. Боже мой, тя приема изпълнението с Джим доста екстремно. Това е нейният звезден миг на неговия остров на фантазиите. От другата страна на претъпканата зала очите и се вдигнаха към неговите. Вместо да отмести поглед в страни, тя вдигна чашата си с Мартини за поздрав, преди да я наклони към червените си устни. Когато я видя да облизва влагата от ръба на чашата, той трябваше да се извърне, иначе рискуваше да се засрами пред гостите си. Изглежда двамата изпътници не са и достатъчни за забавление. Подхвърли Габи безлобно. Светлините на сцената светнаха, което попречи на Вал да коментира изказването на сестра си. Той мина на зигзаг през тълпата и излезе на сцената, за да представи своя специален гост. «Дами и господа, благодаря ви, че се присъединихте към мен тази прекрасна вечер». Вал погледна над главите на гостите си, Откри светлите очи на Маргарет, наблюдаващи всяко негово движение. Тази вечер съм поканил на моята сцена един специален гост, една икона, която смея да нарека приятел. Моля, вашите аплодисменти за човек, който не се нуждае от много представене господин Джим Луис. Малцина от присъстващите знаеха, че Джим ще излиза на сцената и при обявяването на името му публиката за ръкопляска ентусиазирано. Джим излезе от дъното на клуба, и започна да се ръкува с хората по протежението на редицата. Когато стигна до сцената, той стисна ръката на вал и се наведе към микрофона. Какво ще кажете да аплодираме нашия домакин? Тълпата продължи да пляска. Вал кимна и излезе от сцената. Трудно е да кажеш не на вал, каза Джим. Особено когато ми предоставя най-хубавата си вила безплатно. Публиката се засмя и Джим седна на един стол в центъра на сцената. Бендът на Вал зае място зад него. Един сценичен работник извади китарата на Джим и сложи чаша вода на близката маса. Джим прокара пръсти по няколко струни и в залата настъпи тишина. Изкарвам си прехраната с пеене от близо 30 години. Той издрънка на китарата още веднъж и спря. Тълпата се засмя. Пял съм в концертни зали, аудитории, стадиони, но няма по-добро място от това. Където мога да свиря, да говоря и да имам чувството, че съм във вашия хол и дрънкам глупости за съседите. Музикантът на Йониката чукна няколко клавиша и спря. Имал ли си някога съседка, по-гореща от твоето момиче? Клавират се обади отново и този път към него се включи и барабанистът. О, скъпи, лошо е, когато момичето ти разбере. Клавират барабаните, а сега и басът се подготвиха за започването на Джим. Да, сега ще чуете блуса, съседското момиче. Джим се наведе към микрофона, удари първата нота и публиката притихна. Вал го беше слушал много пъти, понякога дори в собствената си дневна. Но тук, на сцената и в стихията си, Джим вибрираше. По едно време Вал осъзна, че наблюдава Маргарет. Ръката й потупваше по масата в ритъма на музиката. Устните й оформяха думите на една от най-известните песни на Джим. Песента забави и звукът се понижи, после литна високо и завърши с бурни аплодисменти. Маргарет стана първа на крака и беше последната, която седна обратно на стола си, преди Джим да премине към друг хит. Валси проправи път между масите, докато намери хубавото място отзад, където всеки звук можеше да се чуе в пълно стерео. Джим помогна за проектирането на акустиката. Като се увери, че няма гълче, в което да липсва нещо важно. Но тук, в центъра на залата, Вал можеше да чуе всяка нота ясно, като ранна утринна птица, поздравяваща деня. Втората песен беше по-бърза от първата. Двама валт хорнисти добавяха вкус към музиката.